Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото в моя канал в YouTube и слушате при Тото в Spotify. А, така има ли вече Spotify, така че последвайте в Spotify. Какво е това? Топик ли е? Не топик. Не знам какво е. Профил. Последвайте го. Айде. Следвайте го, че той ще тръгне на някъде и вие не мога да последвате. После ще ви покажа по-малко там в предаването как изглеждам отзад, за да мога да последвате всичките вече. Да знаете как изглеждам по време на следването. Така, днес мой гост е едно момче, което аз познавам от... Аз бях на 16, той да е бил на 14, некъде там. Познаваме се от място, от което вие... Познаваме се от място, от което вие няма как да предположите и ние ще разкажем за тия неща. Бяха много интересни ситуациите там. Той беше доста по-различно изглеждащо от сега, но въпреки това беше така готин, но не знаех, че в себе си има тия таланти, за които искам си говорим сега и да му се случат тия неща, които му се случиха. Това просто феноменално. Искам да знам точно как се е случило. Има мит по край цялата работа, има митология. Искам да го знам. Интересно ми е да видя. Аз знам откъде е дошъл, но ми е интересно на къде отива. И накъде отива телевизията? И накъде отива всичко? И той дали отива с нея? Всички къде отиват? Много ми е интересно на мене! Последвайте ги! Така изглежда в гръб, за да разберем къде отиват. Така че на гости днес ми е едно момче, дето си го познавам и нямам търпение си говорим и ще си му викам по име, дето аз си знам. И така ще си изкарам най-добре. Днес да си пине по едно на гости ми е Николаос Цитиридис! Здравейте. Да, Додо е, аз ти казвам Додо, защото да. Когато сме се запознали, така си ми се представил. Това е некоректното име в момента, да. Така ли? Уж, не, така ме нарича най-малко хора в момента. Върно. Общо, Додо. Да, иначе Нико е новото. Нико. От две години. Ти как продължи сега ти викам? А, ти си от времето на Додо. Да, така е. Да. Значи Додо. Абсолютно. Добре, Додо е да пинеме бата по едно. А, с удоволствие. Уж пиеме. С удоволствие. Имам от уискита до брендита, до реки, до... Да, твърд алкохол. Уискинс. Уиски, да. Едно, е, там има, до мен му има едно сигналче, препоръчвам ти го. Или джентълмен, ако искаш джак им. Ами, no. Това, което избра... Добре, джентълмен. Джентълмена. Айде, да. Джентълмена. Давай като го джентълмена. Тук ние дете сме големи джентълмени. Ами аз, да. Аз си викам сега, ако ще иска нещо за пиене, по-ше искам мусака, таратор, палачинки. Ами за сега само ще пием. Ей, виж, аз няма да ти се качвам по врата. Не. Няма ти предлагам да идвам у вас. А, не, дей, моля те. А, бе, брат. Гледах го това интервю. Майче, няма човек, който да не го е гледал. Ей, наши какво, аз имам тъст. Тъстът ми направи забележка, копале. Че си го гледал? Не. Тъстът ми направи забележка, учтиво. Че винаги като ми дойде гост, си сипвам право на мене. А, ами... Но все пак... И аз си викам, сега няма го направя, с Додо няма го направя. Познай какво се случи. Нищо си поми, при Тото на здраве. Искаш ли ледец? А, не. Не. На здраве, брат. На здраве. Благодаря ти, благодаря на гост. Много искам... хубав безалкохолен сок. Харесва ли ти? Страхотен е. Па да видиш по-натам пак какво става от него. Първо искам да ти кажа за това интервю с Венетка, гледах го. Да. Направо, брат, не знам. Рисковете беше... на професията. Да. Мога да кажа, че е това. Та, имаш ли изобщо нещо, от което беше по идея на интервюто? Първата ти идея, нещо да се случи. О, не. Случи ли си изобщо нещо не, от това? Абсолютно нищо от това, което се случи, не беше Кречест. Планирано. Да. Не мога да се каже. В смисъл... Това е огън. Това е... Еми... Какво ти кажа? Пак какво ти кеф? Аз не мога да разбера... Мисля, аз го приех вече, че се е случило. Нали, да. Че беше нещо, което до са гледаш го, не мога повярваш, че се случва. Обаче хората го гледат и не мога повярват какво се случва. Да, обаче аз си прести хората, дето участват в това, дали вярват какво се случва. Разбираш ли? В смисъл, някакви хора на следващия ден идват при мен и викат, копале, е, примерно ти, копале, гледах го. Аз викам, брат, ти си го гледал, аз бех там. В смисъл, какво ми говориш? Да, в смисъл всичко знам. И вие сте гледали нали, една част, която изглежда нали, събрана и направена, но все пак това е нещо, което ние сме имали някаква възможност да го посъберем, така че да има някакъв... Ами да има някакъв вид, разбира се. И това са неща, които, например, никога до сега не са ни се случвали, защото аз говоря ли на целия екип, защото да. Нали, това не е само на мене, това е на шоуто са десетки хора. Та това е нещо, което на нас никога не ни се беше случвало и всички бяхме... Какво стана, а по време на това, докато се случваше, просто аз лично бях, нали, трябва да go with the flow тотално на това нещо. Трябва, смисъл, шоуто, трябва да реагираш. Трябва да има да се случи, защото ако не знам дали мога да си позволя в такава ситуация, точно защото не се е случвало, да реагирам
по-остро. Да го направя. Не. Може би съм бил неспособен да го направя в този момент. И, защото не съм искал. Не знам какви неща са ми се въртяли в главата. Нали, знаеш, когато си в някаква еуфория, такава, да. Ти не знаеш точно, после не си спомняш какво си мислил. Да. Но беше страхотно изживяване за мен от гледна точка на това, че опита, който човек натрупва в такива срещи с, с хора, научава много за това как трябва да се правят нещата. Научи ли, например, че никоя жена не трябва да каже, че жената ще бъде икономка у вас? Това да носи го. Това е моят публичен линч сега пред всички. Колко ли направо не дам чай, слава, якито мреко жи. Направо не знам. Аз си викам, а ние го гледаме с жена ми това, слушай. Не те, бе, бате, не те. Ние понеже гледаме много ергена с моята булка. И гледаме и тази работа. Добре, че и слушай какво става. Върви всичко, Венетка си е Венетка, разбираш ли? Ей, като каза това нещо за жена. Ти само рече ооо, разбираш ли? И жена ми в този момент, като го чу това, ме погледна мене лошо. Аз ли бях виновен за нещо, такъв, което все още не си направил? Да, и аз бях такъв, аз нямам план да викам Венетка спокойно. Но съм и казал, че след тебе ще викна Венетка и тя в момента живее в страх, моята съпруга. Както и да е, кажи, само да ти кажа, че няма въобще да ми е готино, ако тя изскочи сега от някъде, много ще ме е страх, реално погледнат. Изглеждаш горд притежателна целувка от Венетка. Няма нищо, тя е много готина. Тук, тук гледам за помощ. Да, да, това е. Охраната в оняга. След това вече има охрана. Али, да ви махте ли вкъщи разговор за това? Ти прибавиш, виж са, ще има да гледаш едно нещо, дето... Със сигурност имаше, аз обичам да ѝ разказвам, нали, какво се случва в предаването, ако има нещо. Човек трябва да се подготви за това. Да. Какво да ти кажа? Имам прекрасна жена. Да, да, и котка, нали? И котка. И аз имам котка. Имам прекрасна и търпелива жена, мога да ти кажа. Да, братле, аз чак съм изсвърлен. Да. Това е ужасяващо. Всеки човек би трябвало да бъде. Няма нищо, няма нищо. Дай, окей. Търпелива жена. 100% имаш още много гости такива, брат, за които ми интересно да те разпитам. Първият случай, в който някой се опита да ми изяде, както тук беше Силвена Рома, между другото. Първият такъв случай, в който бях. Тя да не изкава с готи. Ами, там наши, каква беше тактическата грешка? Изядох един... не го изядох, обелих един кремир с зъби пред нея, което ти повлия по особен начин. И аз да. По принцип така си беля кремир. Всички, аз и салама така бела. Нали? Естествено. Режа само началото и седе кът вафа. Го мъча, да. Естествено. Да, много е жалко, изглежда ужасяващо. Но пък е така се прави, така го знам. Така нож, съм уча. Ръце. Да белиш. За какво? Пушет. Нали ще ни закрънят зъбите на краве, човек? Ние деме само така. Смутита. Да. Е, гати. Какво дъвчаме? Не бе хората, какво дъвчат хората напоследък? Ще ни закрънят зъбите? Кам, добре, честно. Си да си отваряйте си кремвершите с зъби салами. Ползвайте си и палците ще закрънят в интерес на истината. Кои палци? Аз не. Защото не ги ползваме за катерене. Да. Честна дума. Да, за слизане. Казвам ти съвсем сериозни неща, ти говоря в момента. Ето ти не ми вярваш, че палците ще ни закърнеят. Дай да изпием по още три и ще ги ползваме за катерене. Тук ще има за катериме нагоре. Няма нищо ти закърне, обещавам. Слушай, ние с теб се познаваме от... Аз не можах да преценя точно от кога. Ако ти имаш някакъв спомен, кога се случва от това нещо, това беше... Голямото междучасие или вече беше сменено? 2010 година. Това беше 2010 година. 2010? Пролета. Значи това са 12 години. Беше пролета. Точно ние бяхме 10-ти класи. За първи път се явихме на този конкурс. Да. И тогава се видяхме за първи път в... не беше ли пред... оне дом? Кажи го бе. Да, в... обредния Красна... дом. Красно село. В Красна Поляна. Не, едно от двете. Красно село или Красна Поляна. На Красна Поляна, тук на... На цар Борис. Да, тогава ти свираше с група Реканинг. Да. И между другото, знаеш, че от този въпросен ден мога да гарантирам, че има снимка от тогава. На Реканинг от самия ден. Да, има, да. Значи, ако напишете... Не, човече, ни дадохме едно интервю абсурдно тогава, да. Което също съществува за една... Значи, напиши, бата в Google, Додо Дарт Вейдър. Мисля, че трябва... Защото аз тогава на този концерт излязох с каска на Дарт Вейдър. Каската на Дарт Вейдър обърната на обратно обаче, защото не знаех как да я сложа правилно. В смисъл, от тук отпреди си беше правилната муцуна, само че тук задното се едно
нали, за въртулката на косата ми беше отпред, а отзад ми беше късо. Бях с мълет отпред, бат. Беше. Но бех тъп, ама изглеждаше отдалече барабаниста, като ги видиш. Аз спомням, че като се видяхме, беше с каската. Аз също си спомням тебе и него, само като визия. Него даже не спомня как се казваше. А, това е Светлио. Светлио. Това е Светлио, да, той сега живее в Фонор. Аз бях при него преди две седмици в Фонор. Това е Пешо, който се омъжи в същия обреден. Извинявай? Ожени. Пешо. Okay. Пешо се ожени в същия обреден дом, в който бяхме там, свирахме. Да. Той печага Дидо в момента. Пак пее, ама не знам точно къде пее. Да. Ни се клево певец, ама занимава с музика, а Тодор и печава, че няма никой представя какво прави. Той беше баси за малко. Но бяхме страшни луди метели тогава. Бесни метали, бесни, да? Не съм много бесни. Гледай, това е снимка от 2009-та, не от 89-та. Аз няма забравя най-първия път, когато ви гледах, аз дойдех да ви гледам преди да се видим в на, там, че малко странно да се видим на обредния дом. Преди това се видяхме. Свирахте в Младост. Свирахте в Младост. А, ето го, върна. Ето, това съм аз! Давай! Я дай, това е Music Space, брат! Music Space? Ето, това е много отдавна. И това е въпросният същия обреден дом. Е, тогава се видяхме с Тото за първи път. Какво правим тук? Вие сте на фестивал? На ДТЕ. Курс? Да. Как решихте да участвате? Ами всъщност идеята ни е от миналото, в един смисъл ни е миналото. Аз съм много във филма, съм аз между другото. И сега пак ще пробваме... Оп! Дали според вас метал умира? Свирим хеви метал и... Тежък метал. И, ей, бата си прияло, не, свирим хеви метал, тя не пита и Пешо казва... Да, хеви метал умрява музика. Не, имаше някои неща, които звучаха точно като пред умиране. Ами, но... Ама тя едната група, всъщност, знаеш ли, че Савич Равич, да, групата, която звучеше най-на умрял и всичко, те спечелиха, да. А сега в момента тази група звучи брутално, в смисъл те продължават да свират, не знаеш какви машини са. Савич Равич ги помня, с дългите коси, имаше един с дълга руса коса, мисля, че беше вокалиста, малко по-нищик, нещо такова беше. Бенджи? Бенджи, да, Бенджамин, ме сега. Не знам така му вих. Бяха много интересни. Бенев, бе, Бенев. А това е Reckoning, да, това са нашите песни, бате. Е това, Reckoning, да бе, Reckoning, да Reckoning пусни, бате. Това е най-добрата песен. Това го пехте, да. Е това е най-добрата heavy metal песен, заклевам се, на света. Верно. Ма смисъл, няма по-велико нещо от това. Чак само секунда. Аз съм на барабаните, да. Ама на записа или са такива? Не, не, цъкани са. Цъкани Черри ни ги прави от Keep the Fate. Черри от нашата банда, то от Скандал. Но така си ги свирих на живо, почти. Екип The Fate бяха и те участваха. Да. Те спечелиха следващата ли? Предишната година. Първата година спечелиха те. Първата бяха те. Да. Савич Равич след това. Ема това е от както се казваше голямото междучасие. Преди това имаше друг конкурс. Какво пак беше на... беше то? Аз не си спомням. Еми, мисля, че се казваше ти си върха, само баба ти го знае. Това беше ние не сме участвали обаче тогава. Да. Ти си участваш, защото аз знам, че ти си от повече време, да? Да. Ти като дойде там, на нас беше първата година, ти вече беше ветеран. Ветеран аз, вече трета година. Да. Купър гликъв майтап, аз ще ти разказвам малко. Дай да чуваме само Reckoning the Reckoning. Ще кофееш ли въртле? Моля. Ако имах косамен. Чай се. Гледай се как набира, бе. Верно звучи добре. Ма се ще стане брутално. Това е живиш. Това е добро, бе. Трудно се пие на това, да знаеш. Трудно се... Това се пие бира, бе. Труши, бе! Труши, бе! Обръщи! Яко. Е, това е детски хеви метал, брат. Не, не, тупа. Това е в девети клас. Девети клас хеви метали тук, бат. Сметни. Да правят такава музика. Това е New Wave of British Heavy Metal в България 2009, казваме. Не, тук има, тук си прав това отношение. Между другото, D2 го беха оценили много това. Вие стигнахте до финал и там се сбихте. Аз бях. Това става в Swinging Hall. Да, но после тогава аз вече не бях в групата, защото аз тогава бях 12-ти клас и вече не бях в банда. Аз се бях отказал от музиката. Така ли? За да ставам сериозен човек. Получи се. Така, и в 12-ти клас те си намериха друг барабанист, не стигнаха до финала, но нашия светло китариста този, стигна с някаква група майче до финал с някаква друга. Значи аз съм видял беше... него и съм решил, че са рекени. Точно така, точно така. Ха. А Дидо, сегашния вокал на D2, го фана е тук за е така и нещо му се изрепчи, а нали, светло пък от него, той въобще няма да си има очи, почнаха се зяжат и гледаш. Някакъв пълен абсурд, а то деца, бе. Смисъл... Аз бях там, бе, брат. Абсурд. Аз бях там, в Swinging Hall. И
Да, него си го спомням ясно, наистина, светло. Сега като кажа, че така се казва, че не си спомням. Да. Него си го спомням ясно там. И това нещо се случи, защото на сцената пееше някаква друга група. Не, че пееха. Не, вече трябваше избират родител. Трябваше да има гласуване. Точно така, да. И освиркване нещо, то си е доста светло, качи се. Да. Е, това беше ситуацията. Това бе пълен тишак. Беше голям цирк. Беше цирк, ама беше такъв. Абе, брат, събрали са се рок банди, рапъри. Какво се очаква да стане? Ти те две, какво са си мислили? Да, сбереме децата рокери и рапъри, ми ще се сбие се, некои с некои ще се сбие. Но жалко, че го няма вече това в интерес на истината, защото според мен сега ще има доста по-кадърни от тези, които ние сме били, например. Най-малкото на тема звукозапис, а в момента малките разбират толкова повече, отколкото ние сме разбирали на техните години. А те искаха ние да изпратиме, всеки да изпрати звукозапис. Сиреч вече трябваше да имаш звукозапис. Някакъв запис, да. Ние правихме демозаписи. В репетиционна група, да. Записваме нещо и всичко звучи ужасно. И караме приятели да гласуват за нас и първата година прави яко фалшиви имейли, за да мога да се буташ нагоре. Верно ли? Е, естествено, всеки го правиш. Не, аз не съм мама. Аз бех научил 3 години. Слушай, аз бех научил 3 години, че това няма никакво значение. Реално, да, реално, в крайна сметка нямаше абсолютно никакво значение. Първата година мисля, че се пробваха, аз съм много мързали, брат. 2-3, такъв съм. Купа, много изводително. Много да се занимавам. А ти си сам човек, ние поне бехме 5. Нали? Да. Повече от всякакво. Повече през защитата. Това си повече роднини, приятели. Ами, да. Какво е велико. Да, тогава срещнахме и бяха и такива много чародни години. Между другото ще ти кажа нещо за този концерт. Тогава пяхте с една рапърка Меган Джи. Имаше на вашия концерт. Едно момиче. Да, бе, да. Една рапърка да. Меган Джи. После я срещнах у Пловдив в един стриптиз бар. Айде бе. Години по-късно тя също е решила да стане по-сериозен човек. И беше спряла с тия работи. Както е, да е жива и здрава, да са живи и здрави всички. Супер. Хубави години. Еми не, виж, явно всеки има път след голямото междучасие. Да, брат. Някъде. Ти на къде хвана? Второто ни засичане беше много странно. Ти не си го спомняш, защото то не е физическо с чем. Ами? Ще ти кажа. Само ми кажи ти на къде пое след 12-ти клас. За Off News ли говориш? Да, бе. Беше започнал работа в Off News и даже тук го имам у чата. На едно задръстване, 2015 година, на едно задръстване на магистрала Хемус беше станало някакво задръстване огромно. И ние със скандал пътуваме и аз пускам снимка, че има страхотно задръстване на магистрала Хемус. И по време ти ми пишеш, добър ден, мога ли да ползвам снимката ти на магистрала Хемус за Off News? Ще те цитирам, разбира се. Да. Еми, яко. Да, и после аз ми казвам, да, може ли? Окей, мерси, ще ви тагна у фейса. Гати, примерният да, човек. Виж, аз съм бил служлив, гледай, мога да ти пусна още, ако искаш. Ей, гледай, каква колаборация. Това заради катастрофа на Хемус, да знаеш, има сигнал. Да. Виж и каква комуникация. Ами аз съм видял явно и това съм бил дежурен нещо. И съм ти писал, защото ние винаги искахме да цитираме хората за снимките. Тогава видях. Я, интересно. Тогава видях, защото ако кажеш, че 2010-та, значи 5 години нямах идея какво става с теб. Примерно с теб и с другите. Верно. И след като ти ми писа, първо бе много приятно изненадан. Викаме, виж. Глеко нещо. Да. Виж, работи журналист в медиа. Ние имаме една обща приятелка Поли Пантева. Mm-hmm. Да, и тя. Голяма любов. Много я обичам. Да. Аз пък отдавна не съм чул с нея, да жива и здраве. Аз не съм. Да, тя с дечица, всички с деца. И ти си с дете. Кажи ми за Off News и на къде се хвана ти? А Off News беше някаква пълна случайност, как се случи, обаче 7 години продължих там да работя, защото ако, значи покрай голямото междучасие, там се заформиха едни приятелства с една учителката ни Деси Петрова, тя не беше менеджер, тя беше учителка по български в 32-ро училище, не ни преподаваше, но ни менеджваше групата. Да. Тя се беше запознала с един Румен Янев. Той е един много стар радио български динозавър. Прави едно още от времето на Тангра, мисля като е било ефирно радио. Да. Правил един вестник Ритъм се казва за музика. В смисъл ексклюзивно музикален, ама много музикален човек, но много възрастен. Вече не е сред живите, за съжаление. Но той е човека, който ме вкара в журналистиката. Той търси хора за радиопредаване в Off News. Mm-hmm. Те да имат радио, онлайн радио и търси младежи за предаване. Пита Деси. А то било много напред, това си е подкаст. Да, на практика, да. Още от тогава всъщност. Това кога става, ебати? Ами да, сега не се замислям, ти като го каза, на практика. Това право си е подкаст. Браво. И той Румен Янев въпросния търси хора. Пита Деси, тя му каза, аз имам един, който не е малък 10-ти клас, а е 12-ти клас. Mm-hmm. Отивам обаче, прослушвам се.
те ме харесват и започвам в радиото. Това, да. Това става още в 12-ти клас. Още не съм приключил с училище даже. Да. И в 12-ти клас ме взимат в радиото на Off News и започвам да водя предаване, което се казваше Вечерна проверка. Да. Вечерна проверка, а то беше с една... Шапката беше Вечерна проверка, моята рубрика се едно, тя беше седмична. Всяка седмица, аз имах по един час през седмица. Да. Беше Сам на бара, по една песен на Жоро Минчев. Сам на бара. Сам на бара. Най-обичам Сам на бара. И да, на здраве. Започнах да си правя съвсем сам радиопредаване. Добре, ми концепцията как ти идва? Аз бях младеж някакъв, който си, ми направих си концепция за това, че в едно радиопредаване какво искам? Да има... А ти какво би искал да има? Ами аз си го направих. Е, това е готино. Аз си го мисля, аз просто викам, да, ще сложа някаква класация, ще сложа интервю, ще сложа някаква тема и той един час е запълнен, нали, с някакви яки неща или представям песни и хора. Поне така си го представях и си го пълнах времето. И правих интервюта с близки, с приятели, надявах се да са интересни. Например, стигахме до 200 човека да ни слушат един път. На място, лайф. Да, наведнъж, което и аз бях нали. По това време 200 човека не влизаха в сайт да слушат. Хубаво беше, нали? Не, че другите не знам какво се случи, мога да е било някакъв бък, защото предните ли са ги слушали прямо някакви 10 човека. Знам ли, нямам представа. Но беше готино, наистина романтично, дед викаш за уния времена. Да. Продължих да го правя това до времето на матурите. Тогава спрях, казах на главния редактор. До пролета. Да, правил от ноември до някъде към края на април. Съм го правил, всяка седмица, може би към половин година излиза някъде. И след това казах на шефа на главния редактор, сори, аз искам да уча за матурите и да влизам в журналистика, така че чуваме се. И той ми даде 100 кинта за цялото нещо. И аз бях, не мога да взема пари за такова нещо, защото аз бях супер, че имам възможност да работя, да се докосна до радио, до истински журналисти. И те ми дадоха на пулта само да цъкам и бях страшен кеф. Много ми беше готино. Браво, и 100 кинта ти си такъв, не. Ами не, въобще не можеш ти да си представя такова. И той пък беше, нали, ай, стига пъти са. По някакъв начин. Брат, хората не ги оценяват тия неща. Искам да кажа младежите, на които им се дава, айде, остави шанс, той човек е имал нужда от ефир. Да. Но... Така е, така е. Не го оценяват. Питат за още. Но такъв бях и той, нали, разделихме си пътища. Аз ми, че повече няма да, нали, какво да правя там. И, нали, това беше фините. Вярвах, че влизам в университета, че всичко, нали, вече само ще уча, не знам си какво. Да. И лятото вече съм влязъл в университета и ми звъни той и вика, искаш ли да дойдеш стажан да работиш в сайта вече, нали, като репортер. Те са спечелили тогава някаква от агенцията по труда програма. Някаква програма, да. Нещо да. И тази програма има за стажанти пари, айде идвай на работа. Да. И аз бях еба си кефа. И 7 смисъл, години, брат. И изкарах 7 години. Или издигнах се лек по лек, нали, в това. Станах важен за някакви неща. Направих така, че да бъда достатъчно полезен, за да не мога да ме шитнат, примерно, по някаква причина. Да започнах да давам дежурства, станах в парламента, нали, парламентарен репортер накрая. Ходил си в парламента. Ходих, което да ти кажа, честно, въобще не е по някакъв начин за мен е огромен престиж. Особено при факта, че аз съм бил на 20 кусур години, 21-2 години. И не смятам да за достатъчно сериозно 21-2 годишен да мога да бъда в парламент и да отразява адекватно нещата. Аз съм го правил, защото са ми казали, защото явно се справям по стандартите, но стандартите са много надолу. Разбираш ли, защото аз съм могъл да се справям на 20-21 години в парламента като парламентарен репортер, то еми не е, значи нещо в парламента ли, в медиите ли, в отразяването ли, нещата не са окей. Разбираш ли? Да. Но бях там. Тук е тази снимка, която хората гледат от известно време. Съм аз. И това е 2014. Да, 14-та година, точно така. Тогава съм на 20 години и тук е една много моя голяма гордост. Тук взимам на наградата Валя Крушкина за млад журналист на годината. За едно разследване, което направихме тогава с BTV съвместно. Всъщност направихме Off News и BTV съвместно разследване, пътувахме до Полша, там едни гласове, имаше купуване, беше много любопитно да се разгледа това. Това е финалния резултат на целият този труд. Колко отвратително съм облечен. Ужас! Да, не, хубавото е, че има развитие. Това е нещо, което е единственото положително, което виждам на тази снимка. Както и безгрижните времена, в които съм живял. Знаеш какво, братле? Това цялото това нещо, от метала към журналистиката, пък после вече стендъпа, BTV, сега шоуто, единственото, което ми е
мега интересно е, може би, как приемат приятелите тази работа? Много добре. Аз са наистина... Тези, които са от... Точно така. Ядрото. Точно така. Точно така. Аз съм много щастлив човек. Другите нямат такова значение. Много щастлив човек съм. На тази тема съм направо не мога да ти опиша. Браво, брат. Какви е, готини приятели, да търпеливи. Защото специално за мене винаги има нужда от търпение. Много. Ако става въпрос за отношение наистина към мене, аз не вярвам, че съм най-хрисимия добър човек на света и че имам своите трески за дяване със сигурност. Но пък вярвам, че да прекараш време с мене готино, защото аз се старам да бъде времето с мене прекарано готино. Затова те са много търпеливи. Много, много търпеливи и през всички, най-вече тези години, сега телевизионните години, не са от тези, които ще се сърдат, ще се цупат, защото не идваш сега, защото такова. Да. Можем да не се виждаме дълго време, но след това като се видим, все едно това време го е нямало. И много лесно да имаш такива приятели. Много е хубаво, браво, много изи. Това е много хубаво казвам. Благодарен съм. Много. Защото всички срещаме, всички, които търпим медийно развитие. Да. Не е нали кариерно там, остай, пино нещо друго си работиш, но медийно да се развиваш. Това е някой път е бич в отношенията ти с приятели. Може да бъде. При мен може е било, да бъде. При мен е било определено. Бич. Не, да ти кажа честно, при мен е много бързо се разбра кой колко струва. Имах един лав тогава, използвах в началото, като започнах в телевизията. Да. Тогава започнах в телевизията и някакви хора почнаха да ми се включват. По всякакъв начин. Да. Близки приятели. И аз тогава си викам, сега разбрах какво да имаш вила на морето. По същия начин. Също е, да. Разбираш? Да. И тези много хора, близко, които нали, ми искаха за... Гледа през позена вече. Разбрах кои са веднага. А не те, които първо сме строили къщата заедно. Точно. Нали? Сме стигнали там и не знам си какво. Значи си ги отсял бързо поне. Доста бързо. Доста бързо. И сега съм съвсем щастлив, доволен от моето обкръжение, което е достатъчно скромно и много силно. Убеден съм. Братле, кажи ми сега за стендъп. Е, това ми е... Стендъп е най-хубавото нещо на света. Ами, много ми блага тази тема. Най-великото нещо на света. Кажи ти, по време на журналистиката ли започваш да се увличаш към това или още от дете си те влече, от младежи, такива комедийни актьори и прочие, прочие. Да. Как се случва при теб? Просто ми разкажи, как потече при тебе? Много случайно. Пак е много случайно. Всичко при мен се случва много случайно и без да... Да. И без да съм го планирал, в смисъл, винаги това ми е било, да кажем, не целта, бе, натам съм бил тръгнал, но никога не съм знал на къде. Да. И то просто някакси всичко ме подбутва. Да кажем, че приемам живота като някаква квест игра, в която ти за да вземеш квеста, се пак трябва да видиш кое съндъче точно ти свети, е под светло от останалите, за да го счупиш и да вземеш квеста. И да продължиш точно напред. Така, да. И по същия начин, с мен аз съм виждал, не знам дали си въобразявам или не, но съм виждал достатъчно знаци, които са ме водили на някъде, които са ме довели до тук. Специално. Всеки един момент за мен е важен. Всяка една стъпка в кариерата е много важна. Но тази специално се случи наистина по много обикновен начин. Аз бях във Фейсбук и видях обява, в която прови се като комедиант и спечели 100 лева. Това няма нищо по... Аз преди това не знаех какво е стендъп точно. Да. Аз бях гледал само един комедиант, който го гледат всички, които не следят комедия. Това е Гебриел Иглесиас, мексиканец Флъфи. Да, него го бях гледал, забавляваше ми и горе-долу си мислех, че всички са като него. Нали? Защото не съм виждал нищо друго. Да. Бях ходил веднъж в София, но пак не разбирах точно какво гледам. Ма си ходил все пак. Някъде си бил попаднал да гледаш някакъв стендъп. Със сигурност това не ми помогна след това да знам точно какво да направя. Горе-долу, да. Аз съм така, знам комерциалните. Аз тогава и комерциалните. Само един знаех, човече. Само един преди да се кача на сцената. И отидох на първото си. Това Open Mic е такова събитие за аматьори. Нямаш никакъв опит в стендъпа. Къде бе? На Витушка ли беше? На Леге беше тогава клуба. На Леге на втория етаж? На Леге. Там, където е клуб Магнито. Точно така. На долния етаж. Да. На долния. Те всъщност са две едно от друго. А защо ти имам някакъв спомен, че някъде те бях виждал на Витушка? Не би трябвало. И са в такъв момент, защото на Легени имахме участие и горе, на горния етаж и горе имаше Open Mic за стендъп. Може.
Съвсем е възможно. Значи, зависи коя, но, за коя година знае, става за това. Защото той, нали, известно, до 2012 година Comedy Club нямаше, нали, дом. Той се установи тогава, нали, започна. Преди това може да си попадал на някакви други събития. Open mic, да. То всичко в началото е било open mic. Кажи практика. За това, братле. Кажи за това. Явих се, отидох, написах, бях се написал някакъв материал. Абе, спомни си, че първата шега, която казах, може би първата шега ever, беше, да, че съм, нали, здравейте, роден съм в Гърция, люлката на демокрацията, сега живея в дружба, гроба на демокрацията. И, нали, с това започнах и симпатично тогава, нали, бех и по така пълнич, нали, бях по май сим... на това залагах поне, да бъда по-симпатичен, ако е възможно, защото нищо друго. Нали, нямах. Харизма, това е най-важното пък. Имаш, братле. На това залагах. Ти Иванетка, тя ще кажа. На това, не само тя. Спечелих първия път. Да. Спечелих първия път. Той е с гласуване от публиката. Взели ги стотела? Пляс. Зеги. Не, този път си ги взех с най-голям кеф. Си ги взех и много се зарадвах, защото точно тогава празнувах 100 кинт. Колко човека бяхте? Не бяхме малко, може би 10 човека или нещо повече. И ти от първия път? Да. Много, много интересно. Върза ми, бе. Пак не знам, не знам дали ми върза. Може и да съм бил добър. Обаче, аз... знаеш ли какво? Аз влизам в Comedy Club-а тогава, на първото ми участие, виждам Миролюба Бенатова вътре. Тя прави репортаж за стендъп комедията. Да. И аз отивам, печеля, и тя след това ми прави интервю вата. И аз си имам... тя ме, нали, ме представя като... Защото тя ме познава, аз точно същата... И не, точно малко по-рано, няколко месеца, края на годината, бях спечелил. Аз още работех като журналист. И 3 по-късно бях спечелил. Бях спечелил наградата млад журналист преди няколко месеца. А тя в същата година спечели за журналист на годината. Ние бяхме заедно на една сцена. Там, да, тя е много наясно кой си. Така, да, и ме познава, и ме вижда, и вика, абе, ти, нали, беше журналист, какво правиш тук? И ми взе някакви синхрони там за нейното предаване по нова телевизия беше тогава. Колко ми странно да кажа нова телевизия, между другото. Там да не съм кал пред камера, капеля. Чакай, че направо. Видя ли как? Не, то няма попло, обаче как ми се прегъна езика. Сякаш вътре в... Ей, гати, да. Ей, гати. Сега ще го стина. Копале жестоко. Няма да давам идея. Окей, да. Да. Мали, чак па толкова ни обърхате. Направи това интервю и освен всичко останало, нали, освен че отивам в Comedy Club-а, имам връзка с журналистиката някаква вътре символична, на самата сцена имаше и барабани. Защото след самото участие има комеди и джаз и след това започва едно дуо, имаше джаз такова, много приятно джаз, че свириха, няма значение. Ти си бил в твой води, и аз директно отивам първи път, всякъде, точно колко, и го печеля това нещо, как да не го спечеля, колко предпоставки неща. И реши, много ме изкефи това нещо, след това се явих на следващия месец още един път и го спечелих още веднъж, след това се явих трети път и го спечелих вече и на третия път. Хетрик. Да, и третия път вече след Иван Кирков, той, нали, даде при мен и каза, ами айде да започнем да работим заедно в крайна сметка. Време. И тогава започнаха едни много интересни години, които ме направиха много творчески настроен, да кажем. Постоянно трябваше да пиша и да измислям някакви неща и да ги представим на сцена. Да. Отделно с това паралелно си вървеше журналистиката, която ставаше все по-сериозна, защото да кажем, че все на повече материали си оставах името отдолу. Да. Тоест нещата ставаха важни, бе, по-отговорни, така да го кажем. С комедията вървяха нещата адски добре. Ама толкова добре, че в един момент просто имах възможността да избера дали да се занимавам с журналистика или дали да се занимавам с комедия. И само с комедия? Да. И просто видях какви са пътищата. Например, журналистиката, пътя, който бях поел, той беше сериозен. В смисъл политика, неща. И свикам са, кое е най-доброто, което мога ми се случи в тази сфера. И, нали, се видях, да кажем, сериозен журналист като Миролюба Бенатова в някакво време, като много хора имена се видях, които не че не ги уважавам, но просто не искам да бъда като тях. Да, не ти е това... Май не е моето. Да, а вече имам един до някъде солиден опит, 7 години, сериозна журналистика, добре ми. И свикам, да, пром с комедията. И години и половина, почти 2, успях да се изхранвам само с комедия, с участие в Comedy Club-а. Ма то беше постоянно. Значи то, ако примерно за артисти като тебе, нали, участие означава вечерта да се качиш и да бъде само едно. Да. То, примерно, при нас беше в момента, в който имаше и 2, защото той и още е така, но в момента, откакто се появиха вече 2, то беше едно шоу 7, след това отиваш веднага в другия клуб, който е в близо беше, нали, те са в центъра, бяха и двата. Да. 7:30, 8, цак е така, прехвърляш 4 пъти, нали, минаваш клубът, за да правиш шоута, и то беше едно настъпване на педала, брутално, нали, всеки път нова публика, нови хора.
тестваш и ги гледаш постоянно и ти нямаш как да, ако нямаш как да не се развиеш, ти си треси малко и кополе да не се развиеш, ти си на сцена постоянно на педала, а срещаш нови хора, пишеш постоянно и всичко останало и това те прави наистина много, абе, много набъбно. Развиш от неща постоянно ти идват, хрумват някакви работи. Да. Няма спирка, просто няма спирка. Това е било бъхтене якове, за да обаче си успявал да живееш от това. Ами да, то аз тогава, слава Богу, живеех и в собствен апартамент, в смисъл на баба ми апартамента в Дружба, като не плащаш найем в София, можеш да живееш сравнително спокойно по някакъв начин. Е, това от зала на НДК, където с Comedy Club сме били немалко пъти, 6 пъти. Добре си облечен. Абе, да кажа честно, осветлението тук е сравнително хубаво, обаче много зле съм облечен. В смисъл, шкембето ми се вижда. Еми, погледни, Ксак, що съм се отгащил, ще ми обясниш ли? Мисля, това е някаква дълга риза за загащване. Аз съм си казал, че ще бъде много бунтарско да си остава над панталоните. Ще го остава по-добре. Аз много се надявам, не знам, като гледам това интервю след някакви години да си кажа също. Това си мислех. Да, защото това означава, че съм се развил. Да, че по-добре върват нещата. Или съм станал турбокошар. Не знам. Чували. Между другото, сега това, което работиш, много добре пасва на тази концепция и от двете неща. О, да. Ама то пасва прекрасно, бе. Хем комедията, хем журналистиката, хем идва ти много добре. Всичко, ама дойде брутално. Наистина, не мога да повярвам по-добра комбинация. Да, я кажи за митовете. Да, между другото, когато аз дойдех на гости при теб, аз ти бях трети или четвърти гост, нещо да. Съвсем в началото. Да. Благодаря ти много за това, между другото, че ето ме викнахте. Аз тук съм изял вече водещия. Искаш ли този път ти да си с колана? А той е истинският тежък колан, я? Ета, помниш ми ли път. Ето и този път. Радвам се, че и ти не си като Ицо да търсиш постоянно нещо на земята. Тогава се пошегувах с мата Ицо. Да, да. Еми, викам, за какво? Дръпнах ти слушалката, мислех, че слушаш радио. Да. Пих от твоята вода. Страшен гамен. Ужас, извиняй много, брат. Съжалявам. На грокото момче, тук да му стресираш интервюто и предаването. Знаеш, че ако не беше ти, изобщо нямаше да си направя труда да отида, защото знаеш, че аз съм много добър приятел с това. Знам, бе. Да. Нямаше да си направя това. Да, яко, ево. Обаче, като видях, че си ти, викам, свежо. Това е съвсем друг свят, викам, свежо. Ще отида. Та тогава. Тогава отивам аз. Първо не мога да познава студиото, защото аз го знам по друг начин. И ми е супер странно цялото студио. Да. Отзад как е направено и не мога да се ориентирам къде трябва хода. И те ми казват, от тук влез, аз съм такъв, защо, нали? И се обърквам. Както и да е. Обаче виждам тебе. Ти ме вкарваш там в твоята стая. Вие си имате, всеки има, не знам дали всеки, между другото, бенда са в едно общо сигурно. Не знам. Е, в едно общо, аз имам гримьорна. Ти ме вкарваш в твоята... Да, да. Те ми казват, нали, седни тук в тази гримьорна, той долу ще дойде. Нико ще дойде. Господин Цитирис! Да, и аз такъв поглеждам, викам, интересно. Влиза Додо. И аз такъв, той каза, взем си портокалче, викам, да поканиме с портокалче. Имаше портокали и банани, взем си портокалче, викам, мате, кога съм ял аз портокали? Телевизията. Ако не е тук, няма къде да ям портокали. Така да, изкарах си много хубаво. Но, след като вече знам, че това, братле, ти пасва прекрасно, искам да ти кажа едно нещо, то ще е комплимент, защото искам наистина да го чуеш от мене, да не идва от другаде. BTV има от не знам колко години, правихте някакъв празник, имаше там BTV. 20 години. 20 години BTV. 20 години, да. BTV. В което естествено аз като всеки нормален българин съм гледал BTV. Искам да го знаеш и да ти го кажа, брат, не съм виждал никой за... 2 години да претърпи такова огромно развитие от 2 години, брат. Такова развитие, каквото ти имаш за 2 години, няма никой, който е бил в BTV ever. Всичките тия години не съм виждал никой да се развие толкова много, колкото ти, брат. Респект, защото според мен ти сложи най... То това не е шапка, ти сложи най-тежкия балтон, брат. Това е един 2-метров балтон, в който трябваше да влезнеш и го направи, бе, майка му да е... Ами, за мита. Не знам. Да, я кажи, че това ми е най-интересно. Дай да видя. Знам един мит, ти тогава ми го досподели, но сега ще го кажем пред хората. Верно ли, когато са правили предаването, са правили кастинги за водещи, ти си бил сценарист там и ти си на кастинга, ти си им показвал на водещите горе-долу сценария как трябва да го направят. Не са харесали никой от водещите, после тия, които са преглеждали касетките, са казали, ама това, дето им показва как трябва да го направи, го прави много добре, дайте си го вземем него. Ами всъщност... С две на две. Малко има истина в това. Има нещо, това. Така ли? А то е следното.
BTV правиш адски много кастинги за водещ на това предаване. Да. Ама като ти кажа адски много, бате, адски много. Колко кръга? Колко кръга? За кръгове, не, аз ти говоря за хората, не за кръгове. А много хора са кастнали. За хората, за хората. В смисъл, търсеше се човек за такова нещо. Мисъл, самия факт, че примерно са стигнали до мене, е с достатъчно красноречив, да, колко са търсили, за да намерят човек, който може да бъде там. Наистина, то няма как да. Аз не съм бил медиен човек. Никой не ме е знал в телевизията, особено. Пространство по този начин. Да. По никакъв начин, да. Е, не, всички знаехме за гръка в комедията, бат. Не със всички, не въобще. Тук заедно някаква много малка, несравнимо с тази аудитория, която имам в момента. Mm-hmm. Много малко. Mm-hmm. Аз си свивам 15-та цигара. Чакаме. Имам такъв. Да. Сил си, който спа. Не, аз тук имам просто една, така ги паля една след друга. Понякога не е хубаво да се пуши. Нали го казваме това достатъчно редовно? По не, принцип, не е ти казваш да ли го? Аз... Казваш ли го достатъчно не, редовно? Не, понякога пропускам. Добре, та. Пушенето е вредно. Например, май никога не съм. Пушенето е много вредно. Пушенето е много вредно и приятно. Еми, много вредно. Но много приятно. Като чипса е. Да. Приятно, но много вредно. Да. Да. Така. По времето на тези много кастинги, то се разиграваше мини предаване. Mm-hmm. В такъв смисъл, че се правеше нещо като пилот, да се види как изглежда пилотка. Всичко, бе. Да. И за тези пилотки имаше водещ, имаше и гост. Mm-hmm. В една от пилотките имаше водещ и аз бях гост. Ти си гост. Бях гост като стендъп комедиант. Виж колко странно си гост пред стилист. Бях си първият гост, бе. И аз бях гост като стендъп комедиант, и като тогава вече беше излязла книгата с вафлите. С вафлите и да. Вече, нали, бях автор на книги и стендъп комедиант. Аре, бе, брат, как чест. И отидох там и сега, това не се никъде по не съм го казвал, но това, което направих и за което си стискам сам ръката, е, че успях. Значи то беше едно съвсем друго студио. Различно, много мъничко, много тясно, много не е шоумен, такова late night, да, не знаеш, да. Имитационно студио. И за начало на това ти искаха да видят как ли би изглеждал стендъп по телевизията. Обаче ти не мога, вярвай ми, не мога правиш стендъп в такова нещо и то да изглежда хубаво, без публика, без реакция, ужас. Аз само си го представях, но си викам на къла, що ми трябва да го направя, явно ще трябва да го направя. И всъщност успях да го разиграя цялото нещо, така си го казах цялото, че се чуваш операторите, че се смеят, което си беше... Това е добро. Значи някъде смеят ли се операторите? Предаването е окей. Okay. Наистина. Благодаря. Наистина, благодаря. Да, да знаете. Има ли реакция зад камера, това е супер. Да се случиха нещата, аз бях много добър гост явно. И след това цялото нещо, като са го гледали, за мен е даже съвсем логично да си казали, дай да пробваме и това. Да. Да, викнаме и госта да го пробваме. Да, за след като съм се представил веднъж добре. Стоял си добре на камера. А след като си. Нали, се знае, че пък аз имам някакво отношение към цялото нещо заради комедията и сцената, заради писането и смешките, си кали, дай да видим дали може и като водещ. Не си кали веднага, дай ще бъде той. Да, да, да. И след това имаше вече съвсем истински кастинг. И са те викнали на кастинг. Вече, да, да, да. И тогава, нали, ми казах, хайде да те пробваме вече като наистина. Да. Като наистина. Направиха ми кастинг и аз вече имах гост. Тогава вече аз имах гост. И всъщност от тогава нататък, след като се случи това, тъй много странно, че аз нямаше момент, в който ми казват, да знаеш, ти си новия водещ, ами то просто работата не спираше. Да, да, да. Просто както ти си се качил на колело, да видиш дали можеш да караш. И изведнъж не ти казва никой да спреш. Да. Е, така бехме през цялото време. Никой не ти е казал, спри, ти си водача, да кажем, или тако. Просто оставихме всичко да върви напред. И в един момент просто... Това, ако има случка, в която си ми кали, ти си водещия, то беше изпълнителната продуцентка, каза, да знаеш, договорът ти е на бюрото. Е, това е, Копале, какво чувствам на това? Е, то вече всичко беше претръфнал вече, Копа. Човек. Какво смисъл, договорът ти е на бюрото? Аз просто гледам си договора за водещ, аз съм седа си сам, нали, бюрото, няма шампанска, няма нищо. Аз след съм се счупил от работа до преди малко, да, на това, че съм водещ вече. Смисъл, аз на практика това работа от един месец, да кажем, докато се подготвя документация и така нататък. Документът ти е на бюрото и това е. И така разбрах. А кастван ли си за сценарист на предаването? Имаше интервю за работа. С главен сценарист. Ти записвал? Ходил ли си на такова интервю? Не. Значи ето, това е мит също, защото се разправя, че ти си бил за сценарист на предаването. Те ме взеха първо за сценарист. Значи, те ми се обадиха, но нямаше смисъл, те просто ми се обадиха.
търсим сценаристи, заповядайте на интервю. Да. И аз, понеже това пък вече ми беше много. Аз преди това бях получавал някакво предложение от телевизии, които отказах. Слава Богу, че отказах, защото иначе нямаше да го имам този шанс. Да затвориш тази врата, да. Леле, много щастливи и случайно смисъл, и отказах неща за пари, които аз тогава не съм предполагал, да, че мога да има. Разбираш? И това бе брутални неща. Брутални неща, слава Богу. Отидох, срещнах се с главната продуцентка, с главния редактор, главния сценарист, поговорихме си известно време и се харесахме. Аз после написах един пробен сценарий, да видя дали се харесвам и така нататък, но нещата там тръгнаха много просто. Мисля, аз това знаех се, сигурно, че ще го работя. Мисля, за сценарист бях убеден, че това ще го правя. 100 милиона процента, просто няма как. Ей, ние търсим сценаристи, да знаеш. Ами, обучете си. Не, обучете си, ти, защото... ти се работи, още. Това... А значи, човече, аз ако трябва да честен... Ти си страшна страст, Копале, го казваш. Аз викам, ако такова нещо, тук има някакво место. Аз съм сигурен, че има много хора, там които е страстно. Абе, дали ще мога салфетка? Ти съм сигурен, че има суповност. Салфетка. Една салфетчица. Сандо, ти си. Благодаря ви. Сашо, стой бе, къде тръгна? Стига бе, Сашо. Веднага, типа, като кажат Юри, ти веднага. Кво ти дреме? Да не ти пука. Хаджи, пущи мене. Браво, Хади. Аз ще закрия. Брада, но... иска... така да е добре. Щом не искаш да работиш при нас, добре. Да, съгласих се току-що. Аз също ти предложа... Значи, 500 лева твой. Развиваш. На смешка. На дата ти ги дам. Развиваш. Не знам как да откажа. Еми, помисли си. Ай, помисли си. Айде, не мазам. Айде да мине. Ще си помисля. Пъси помисли. Ще си, и ще ти пиша. Очевидно, очевидно е модерно сега, лейт найт, да ги водят някакви сценаристи. Ами, да. И комедианти. Аз съм много съм щастлив, че успях да, без да искам отново, да изпълня американската мечта в България. Така. Защото в САЩ хората, които водят предаванията Late Night, те са комедианти. Да. Те са започнали по същия начин. Действително. В България обаче просто нещата така, се случиха много бързо. Mm-hmm. Много, много бързо. Те, нали, се тръгват в Америка по 20 години, защото там пазар е огромен, mm-hmm, всичко такова. Тук просто нещата се случиха много бързо и супер естествено. Аз като започнах сценарист, всъщност отидох с плана, пъкления план, да кажа, значи аз ще гледам как се прави предаване. Ще гледам 2-3 години. Който и да е водещ, се тая. Да. Ще го гледам, ще видя той какво прави. Занаят. Е така, да, ще видя какво не се прави. И след това съм 100% сигурен, че аз това предаване ще... Аз наистина това бях убеден, че аз там отивам. Това е много хубаво, че така да го взема, да го взема това предаване. Аз бях там за това. Само че въобще не предполагах колко бързо ще ми го... Не, виж какво, писнало ми е чешка. Писнало ми е да слушам хора, които са супер скромни. О, не, аз не съм очаквал. Ама не бе, ти от сега си имам цели. Как няма, просто аз не съм казал, че ще наръгам някой и ще го взема това предаване. Аз казах, че си го избачкам, но аз имам цел. Отивам и това предаване го взимам. Кефа се. Просто не знаех колко бързо ще стане. Че тук не се подвива така опашчица. Защото повечето са така, да не кажа 90% са така, обаче искат то медиен образ, бе. Пусти медиен образ на... О, ми аз дойдех от село. Ами, аз... Не става така. Не е ли най-ценният медиен образ, уникалният медиен образ, който всъщност къвто и да си, все така къв си, защото по-добре да си уникален, mm-hmm, и да си очукан от някъде, излъскан от другата страна, отколкото да си само излъскан или само очукан. И да се правиш на това, дет не си. Да, да. Всеко нещо си върви обаче с белезите. Аз си имам опит и ти знаеш, но няма значение. Все тая. Кажи ми, братле, като стана време и започнаха коментарите, че ти ще трябва да поемеш Не, ти поемаш времевия диапазон на Слави, но хората очакваха да поемеш предаването на Слави. Да. Какво ставаше в главата ти в този момент? В смисъл ти, да, вероятно, слушайки сега от разговора, предполагам, ти си бил спокоен. Много спокоен. Да. Убийствено спокоен. За някои хора много странно спокоен. Обаче, знаеш, че аз никога не съм се чувствал, че примерно му стъпвам в обувките или шлифъри и всичко, защото просто така, колкото и някой да е искал да видя прилики, в което и да било, аз просто не... Чисто да кажем лъишки, и от липсата на опит, който има, аз просто не съм виждал каквото и да било общо, mm-hmm, с, освен таймслота, разбира се. Да, аз за това казах, че само това. Да, не съм виждал нищо общо и затова всички тези подмятания, коментари, мнения и всичко останало, просто нямаше как да ме накарат да си помисля нещо друго. Аз самия бях убеден във вярата си. Да, за това, че ние наистина, ма няма то нито за сравнение, нито за такова. Вече всеки си има отделна пътечка и градинка и просто на нас не е дадена възможност. Защото, нали, се появиха, нали, аз съм изместил Слави. Вие луди ли сте?
сте бе, копле? Примерно той само ще се стреля. Да. Хората забравят. Да... Хората забравят. Да, и някакви такива неща. Не, просто на нас и на целия екип им се даде възможност, която беше освободена от тази случка. Нали, това, да, което се е случило между, нали, преди година, между този и онзи. Mm-hmm. Това е. И ние имаме възможност и ние я взехме. Оттам нататък някои, те много хора ще казват неща. А и другото нещо. Аз съм работил 7 години в Off News. Това е онлайн медия. Mm-hmm. Дай ми на мене тролове в интернет, човек. Да. В смисъл, ние сме имали толкова тролове. Ние бяхме опозиционна медия. Да. Ние във Facebook имахме страшно много фенове. Нали, 100 000 за страница беше доста преди. Сега сигурно също е някакво число да имаш, но тя беше много активна, с много коментари, с много тролове. Да. В форумите на Off News също много тролове. Така че хейт коментари да прочета. Аз знам как работи цялото нещо. Знам как се манипулира мнение. Така е. Знам как се правят фабрики за тролове. И тия коментари отдолу, те за мен са абсолютно прозрачни, за да видя кое как се случва. А ако има някакъв човек, който искрено не харесва това, което правя, първо, че това, разбира се, че е негово право. И трето, аз просто не го разбирам. Не защо не ме харесва, а защо като не ме харесва, отделил от най-вероятно скъпоценното си време, за да пише коментар за мене. Може би не е толкова скъпоценно неговото време в такъв случай. Нямам представа. Но това е нещото, което не разбирам. Никога не бих направил нещо лошо, в смисъл да отделя от времето си за нещо лошо, за да накърня някой друг. По-скоро няма да обърна внимание. Писал ли си някакъв коментар? Изключвам детските години. Да, бате на 12. Да, изключвам детските години. Правих си профили във форумите на ЦСК, за да пиша курс за ЦСК. И обратното, нали? Същите тия хора в момента коментират тия неща. Естествено. А защо? И не ми го проумява мозъка, защо не се захване, защо човек като индивид не се захване с нещо ползотворно. По дяволите. Като има тази възможност. Аз не съм, ако видим нещо хубаво, предполагам и ти, аз ако също... Ако нещо ме изкефи, ще напиша браво. Да. Но ако нещо ме издразни, никога няма да напиша гъс. Да. Пример, и повече просто никога няма да му обърнеш внимание. Да, няма да използваш тази услуга, няма да тиеш този ресторант, няма да гледаш това предаване. Друг живот живеем. Едни определени хора и други неща ни се случват на едни определени хора. Не знам, що е толкова трудно. Ние сме направени повече да го ядем. Аз се замислям, що е толкова трудно. Да го правим. Ей, брат, да, хора изпадат в тежки депресии от това. И не могат да менажират правилно тази емоция, брат. И ужас. Това някой път води до и по-страшни неща. За съжаление, има в България такива примери в чужбина. Няма да ги говорим. Не, то по принцип... Аз още по-гадно ми става. Искам да кажа, че ние не сме по-различни от другите. В смисъл, за пазари, да, за всичко. По същия начин се влияе нашия пазар от тези неща. От стойността на хейта. Защото това е като валута. Така и тя се е насякъде една и съща. Като в криптото, бата. И цената, има малко по-шит и всичко отива надолу. Цената се плаща от всички. По един и същи начин. Знаеш ли какво? Копале са. Това няма да го... Не искам да го говоря. Остай. Обаче пък ми е интересно. Ето аз... ти как прие подметките от шоуто на Слави, когато вървеше твоето предаване? Гледа ли ги тогава? Как приемаш цикатридина? Как го приемаш това? Еми, зачудих се. Зачудих се на това. Дали е достойно? Дали е... Някакво бях... Верно ли? Това ли е? Аз те питах и като се видяхме тогава. Това ли е? Но искам да знам. Еми, вече мина време. Това ми беше коментара. Наистина, това ли е нивото в момента? Това ли е? Значи, вие сте от гледната точка, нали, на страшно опитни хора, на хора, деца имат собствена телевизия в момента, супер високо. Извинявайте много, благодаря ви, че ме коментирате, защото вие току-що ме сложихте до вас. Те ми направиха адска услуга. По този начин, може би не са го осъзнали, но те автоматично, човече, в смисъл, те автоматично, да, с тези подмятени коментари, те изтриха 20 години опит, собствения си опит, слагайки някой келеш като мене до тях. Как може те въобще да си помислят да се сравняват, в смисъл, да ме коментират въобще? Това е имиджово даун, леща. В смисъл, не можеш да си позволиш да правиш такова нещо. Най-малкото, че няма откровена провокация, няма биф. Да, ти нищо не направи. Аз просто за добро или за лошо се превърнах в лице на някакъв спор, който нямаше, да кажем, тяло, нали, в смисъл, измести. Да, чувстваш ли се така? Защото това може би беше спор. Не, някои ме чувстваха така. Аз нямах абсолютно никакво отношение към това. Да. Не мога, за мен е смешно цялото нещо. Развиш, да, аз само трупам дивиденти от това. Mm-hmm. През цялото време аз съм трупал дивиденти от цялото нещо. Аз затова няма как да се обида чак толкова много по някакъв начин. Защото хората малко или много не мога да не знаеха кой е цитиридис, обаче знаеха, че има някакъв цикатридина. Сеш се? Да. И цикатридина рано или късно стане цитиридис. Просто те сложиха името ми в умовете на хора, които нямаше още да му открият.
Благодаря. А добре, да, да, едно благодаря. Ами да, мерси. Ти гледал ли си шоуто на Слави, когато преди да ги, преди да ги махнете? Естествено. Какво? Значи... Не, в смисъл, интересно ми какво ти било отношението към Слави, защото сега в един момент този екип някакси се обръща към... към тебе. Бате, всеки гледа шоуто на Слави. Аз съм фен на абсурд, извънш абсурд да се обърнат иронично към мен. Как се почувствам? Но на мен те сме били идоли, а при теб не е било аз, така. Да, не мога да кажа, така, че съм бил турбофен, нали, на Слави по някакъв начин. Че нали, да съм гледал, нали, към него, го гледал, естествено, всяка вечер, то това се гледаше. И нали, винаги си спомням за Цеко Сифония, за МС Фарония, такива, нали, за тях актьорската вечер, а и всички неща. Нали, съм гледал, съм ги чакал с нетърпение. Всеки е чакал вице на Слави в края на шоуто. Интересно е, нали, драги зрители, не знам си какво да погледне към публиката. Аз съм го гледал това и без да знам, му знам елементите на предаването. Да. Знам какво прави, знам какво започна да прави, когато, нали, се чудеше какво да прави. Тоест, аз сега виждам, че онези, например, реалити форматите, които са в предаването, всъщност тези реалити формати не са нищо повече от това. Хора, какво да правим, това, което сме правили до сега, вече не работи. Дайте да тестваме нещо ново, което да трупа допълнително рейтинг. Или нов рейтинг, или да остане същия, но с нещо ново. Да. И те сработиха тия неща. Бяха много успешни повечето формати. Излязоха хора, като Крисия, която, нали, продължава в момента да се развива. Абе, много интересни неща успяваха да правят там. Точно за, нали, в целта да се променят и така нататък, и така нататък. И съм го гледал с интерес. Определено съм го гледал с интерес, но не до толкова, че да се обида, когато те казват от мене. Реално в България не мисля, че има човек, дето да ме обиди по някакъв начин такъв. Бро. Не, браво, това е, защото никой не мога да обиди, както братле. Аз мога да се обидя. Да, е, това е, да. Смисъл... Окей, аз нямам коментар. Да. Пич, каквото някой ми каже, аз на себе съм си го казал вече хиляда пъти. Аз съм си казвал, да, не точно мое, така, брат. Не мое. Точно така. Между другото, добре, бе, какво става са? Според теб как върви предаването? Какво се случва? Защо си половин час? Как го приемат хората? Ти как го приемаш това? Ми, аз се радвам, защо че хората... Защо стана така? Аз се радвам, че хората го приемат като... И те се чудат, и те не искат да бъде половин час, което е супер. Иначе защо се случи така? Това е решение на телевизията. А според тебе на какви основания е това? Много основания. Покажа, тей, Додо, това не се гледа, дай да го резнем. Такова ли се, това ли се случва? Това са програмни решения, които са на база, разбира се, на данни, на статистика. Можем да бъдем честни и откровени за това, че те никога няма да прекъснат някаква програма да отрежат, ако тя се гледа достатъчно много. Дълго. Не много. Дълго. Да, защото има елемент, който... Да, смисъл, те няма да урежат нещо, което работи. Да. Нали? Обаче ние бяхме в такъв период, в който ние бяхме способни да бъдем обект на експеримент. На експеримент. Mm-hmm. Бяхме достатъчно гъвкави, ние все още сме достатъчно гъвкави, да успеем да се адаптираме към това, което се... Мисъл, ако не бяхме достатъчно адаптивни като екип, гъвкави и всичко останало, ние нямаше да се справим с всичките тия неща, които ни се случиха. Защото мога да ти кажа, че... Затрупаха ви, да. Това нещото стали с половина час. Разбира се, стресиращо е за екипа по някакъв начин, защото трябва да се промени концепцията, трябва да се сгъстят някакви неща. Работата по никакъв начин не е намаляла, но освен това нещо, ние преди това имахме COVID-пандемия, която на чисто ново предаване, с чисто нов водещ, както каза за тежестта от преди това, изведнъж ние започваме ударно, а в следващия момент, няма и месец по-късно, те ме оставиха напълно сам в огромно студио, без публика, без гости и без бенд. Бях на интервюта на Цититрона в продължение на 3 месеца, копале. 3 месеца чисто ново шоу по телевизията. Нямаше кога да се наложим като нещо в този период. Просто нямаше как да се случи. Ние нямахме време да се адаптираме с времето, така че, макар че, ако трябва да съм честен, това, което ние направихме в студиото по време на ковида, го направиха всички late night предавания с половин година закъснение. Те даже от вкъщи водаха. С всички интервюта, с каквото и да било и така нататък. Не казвам, че ние сме го измислили, но ние успяхме, наистина бяхме от първите, които успяхме да се адаптираме с това нещо. Защото в Америка, не заради това, че те не могат. Знаеш ли защо в Америка не успяха да стигнат толкова бързо до това нещо? Заради застрахователните договори. Защото в Америка всеки човек има застрахователен договор в работа и има възможността, ако се разболее, да осъди компанията и да име бе пичката лели на копле. А заради COVID-пандемията компаниите решиха, понеже ние не можем да вземем мерки, за да опазим всички в този момент и работната среда, спираме абсолютно всичко, докато не разбереме точно какво да правим. Те решиха просто, защото те могат да фалират, ако някой ги осъди. Да. Един, ти си представи всичките. Та по този начин ние, слава богу, ги нямаме тези проблеми тук в България, успяхме да се адаптираме по този начин. След това последва един сезон, който беше
отново част от един вид експеримент, наричам го експеримент, просто защото не сме го продължили по този начин, но той беше онзи момент, в който имаше игри. Как се чувстваше ти тогава в този елемент? В този период? Много ми беше странно. Но аз съм човек, който дадена ми е възможност, аз трябва да я взема задължително. Да. Просто нямам друг избор в момента. Аз не мога да кажа, това не ми харесва довиждане. Да. Защото има 50 човека, деца там и аз... Добре, Додо, ама това са експерименти в най-скъпото време в ефира. Еми, те пия пари не са мои. Аз просто... Аз работя. Тя е рапина. Просто... си върши работата. Това ми казаха, това правих и се опитах да го правя по възможно най-добрия начин за мене. За това, което аз съм могъл да правя. Аз съм сигурен, че никой не мога да прави нещата, които аз правя. О, никой върта. Защото просто само аз ги правя по този начин, само защото съм аз. Не казвам, че е правилно. Този период, тази година го няма. Да, вече всичко. Толкова по-хубаво изглежда всичко за мен. Ние претърпяхме едно развитие, в което почваме да влизаме в някаква истинска наша си рамка. Изглежда като late night предаване. Има си смешките, има си хубавите интервюта с гости, външните видеа и всичко останало. На мен много ми харесва в момента предаването. Обожавам си работата. Това исках да те питам, брат. Това не беше много важно. Да. Сега много харесвам. Комфортно изглеждаш. Да. Не знам дали е. Защото ти много добре го правиш. В пъти. Не мога да разбера, брат. В пъти, човече. Просто той е приятно, той е хубаво. Наистина си го усещам като аз. Мога да обхода цялото студио с затворени очи, да знам всяка една стъпка. Да. И ще става все по мое. А искаш ли се дапките да са пълни, брат? Много. Нали? Това ми е мечта. Аз съм сигурен, това сме си го говорили тук, че в момента, в който седалките са пълни с хора, купили билети, да, тогава ще видим най-доброто шоу. Абсолютно, на 40. Да. Това съм убеден. Мога да го гарантирам това, защото за съжаление знам, че има... И смятам, че до днес още не сме го видяли това. Мога видим най-добрия елемент Цитиридис и шоуто, когато седалките са пълни, съм убеден. Не е видяно. Не е видяно най-доброто в шоуто. Въобще не е видяно. Най-доброто от мен със сигурност не е видяно, защото още съм много млад все пак, но от шоуто, което също е много младо, никой не е видял най-доброто. Защото наистина, ако едно такова шоу няма как да се случи отведнъж, трябва да се натрупа опит. То е едно шоу такова, трябва да натрупа приятели в интерес на истината. Много важно, брат. Такива много известни важно хора, които са съгласни на простотийките, тези, които ти правят евала, тези, които те промотират, тези, които споделят твои неща. Понякога е важно някой да сподели твое нещо в социалните мрежи. И докато натрупаш тези хора, тези запознанства, тези интервюта и започва да предприема някаква форма. И зрителите започват вече да го усещат това нещо. Сега вече има много такива приятели на шоуто, както обичам да казвам. Сега като снимате и като преминете в елемента YouTube, казваш ли на бенда пичове, ние вече сме в YouTube? Не, за нас е едно и също. Извинявай, само понеже не съм запознат, може и моя грешка да е. Трябваше проверя да я. Къде преминате? В BTV онлайн или преминате в YouTube? Не, ние сме единствените... А пък ние го гледаме в YouTube. Ние сме единствената програма на BTV, ако не се лъжа. Шоу телевизионно, което произвежда и за телевизията, контент, и за YouTube. Има значи много... за YouTube. Смисъл... Специално за YouTube. Okay. Да, по-късто шоу се качва и на BTV+, да, също, но разбира се, по-голямата гледаемост е, защото и качваме целите парчета и на двете места. Да. В YouTube си го качваме също цялото. И то си направим специално за YouTube. Си го развиваме този канал. Казваш ли на бенда пичове, вече сме в YouTube? Не. Казвай му. По какъв начин? Бих просто обърни, кажи, пичове, вече сме в YouTube. Имаш преди, че те ще направят нещо по-различно? Според мен ще смени концепцията. Не, ти като промениш вайба... ти си в YouTube, брат. Няма ограничения. Край, точка, пада. Знаеш какво? То проблем е ограниченията. Все пак телевизията... Изводи, запали една цигара с мене. Телевизията... Викнима мене и като става време за YouTube, ще пичува нещо в YouTube, то влиза и влиза в цигарата в YouTube. Ама лятото ние тия неща ги... сега зимата, примерно повтаряхме нещата от YouTube. Да. Ние продължаваме да правим телевизионно съдържание. Ние просто го качваме в YouTube. Е, добре, да, смяташ ли, че не трябва да е така? Аз смятам, че ние няма нужда да правим YouTube съдържание, трябва да правим само телевизионно съдържание по един час. Добре. Това е, което аз смятам. Да. Скъпи шефове. Да. Казах го. Но всеки го знае това. Значи няма човек, аз няма защо и да го крия. Няма защо и да го крия това цялото нещо. И аз не казвам, че този половин час нашия е грешка, он не по никакъв начин. Не, според мен това защото, е плюс. Защото се случи един... Който ме е хрумнал е умен. Ами аз точно това си мисля, че и точно след подобен момент, върнали се един час, това е по някакъв начин...
Между тя представи мога ги говоря тия неща. Ще видим. Ще кажеш после. Ще кажем после като си неща. Но според мен това е един гениален. Ще кажа, защото мога или не мога. Гениален, би могло да бъде гениален маркетинг момент, в който една телевизия би могла да си позволи да покаже пред обикновения зрител, че вътре в нея има едно малко бунтарче. С екип бунтарчета. Значи, телевизията може да накара зрителя да си помисли това. Тя, разбира се, да е решила доста отдавна това да бъде по този начин следвано, но ти създаваш един образ, ти създаваш един уж остров революционерски и така нататък. Да, и не знам си какво. И го правиш уж герой в очите на хората. Тоест, ти, ако вътре сам се надбориш, печелиш адски много. Разбира се, не знам дали това би могло да бъде стратегия, но случили се по този начин, един зрител би го гледал по този, защото най-малкото ние като предаване със сигурност ще го отиграем така. Когато секнаха предаването с 30 минути, ние започнахме да се ебаваме с това нещо. Да. Ние си казваме нали всичко. Еми, разбира се, че ще реагираме на това. Да. То би било абсурдно да не реагираме на това. А сега, ако се върне пак на един час, както се надявам, в някакъв момент, когато иде, аз се радвам, че съм по телевизията. Ако се върне на един час. Да. Ще се върне ли един час и половин час тук или цялото ще отиде тук? Какво ще стане? Нямам представа. Не знаеш. Нямам представа. Аз много вярвам в дигиталните платформи. Много вярвам, че това, което ние правим, че това, което ние правим в YouTube е много, много важно. Защото всъщност там има едни зрители, които ни виждат за първи път. Те виждат, че ние правим интересно съдържание. И си казват, дай да пусна вечерта Цитиридис по телевизията, защото той там това, което прави, го прави за първи път. Знам, че ще го направи точно в този час. Да. Тоест, мога предизвика някакъв интерес, по-сериозен, да има нови зрители. Всяко едно разклонение на популярността, което може човек да си донесе, е полезно. Ако това ти е целта, разбира се. Чакай сега, нови зрители. Нови зрители, хората в YouTube, искаш да кажеш млади зрители, искаш да кажеш, че теб не те гледат млади в телевизията ли? А не, напротив, те само млади гледат. Да. Те само единствено млади гледат, но те младите са много. Те младите предимно и телевизия не гледат. Тук аз говоря за най-ценната аудитория. Коментирате ли си го това? Кое? Че младите телевизия не гледали. Значи аз казвам, че младите нас гледат. Значи дали младите телевизия не гледат, по принцип така и не гледат. Генерално. Но ние имаме едно... Много хубаво, че нашите зрители са една част, значителна част, не по-голяма, но значителна част са млади хора. Млади хора. Но има една огромна част в България от млади хора, които по принцип не гледат телевизия. Те не са част от рейтинга. Да, така е. И те, ако станат нови зрители, които ние можем да спечелим, 45 000 за по-малко 6 месеца, ако не се лъжа, направихме. Тук имахте предавания деца с някакви гледания ужасяващи, просто ево. Имаше 100-200. Аз много искам да викна Кондио при мен. Кондио, бат. Да. С Кондио беше интересно. Интересно, има какво да чуеш тези хора. По някакъв начин телевизията ограничава ли те да търсиш качество? Не. Позволяват ли ти качеството, да вика качеството? Или гонат рейтинга? Всеки знае какво означава качество. Не, напротив, вярвам, ако телевизията можеше да избира, имаше възможност между качество и... Всъщност не. Качеството може да бъде от рейтинга, но то не е качество и пошлост битка, не е качество и чалга, а тук става въпрос, в нашия случай конкретно, то е ежедневно предаване. Качеството, всеки човек, който се занимава с... Ако ще се смесене на хляб или правене на песен, знае, че за един качествен хляб и хубава песен трябва време да се закваси. Нали така? Докато в една ежедневна телевизия и в нещо, което се прави и се бълва нон-стоп, ти просто нямаш времето да го направиш. Разбираш, това означава, че тук няма качествени неща и в Daily телевизията няма качествени неща, но просто естествено е да има адски много излишъци. Адски много, които са там за да просто за да поддържат. Мога ли да кажа така, братле? Имаш неща, които са и качество, и са интересни. Има? На... Да. Има. Аз бих казал, че това ти е примерно Ицо Хазарт. Ицо Хазарт, да. И качество, да. И ентертеймент. Много са малко, по принцип, в България хората, които могат да го донесат и двете. Аз знам само Ицо, брат. Ами, има много хора. И аз се впечатлявам много от младите актьори в интерес на истината напоследък. Да. Те, когато дойдат, те са много готини, защото току-що са завършили, да кажем, надфис, играли са тук там, наградени предимно идват при мен с международни награди. Да. Плюс, че са и много дашни от коментар тема. Те се така раздават за шоуто. Така... И ето те ми правят впечатление. Така... Но зрителите още не ги търсят, за жалост. Да. Но ние като ги покажем, със сигурност има. Те си кажат, какво сладко момче, били момиче или не знам си какво. Каза актьорите, новите сладко момче, момиче, сещам се за Евелин Костова. Ние сме приятели от години. Евчето, да. Може би вече не сме приятели, защото аз
моята случка с чужди усмивки е с нейната най-добра приятелка. Така че най-вероятно вече не сме приятели. Е, да, тя ми го беше споменала това нещо. Да, ще пропусне, да. Ама аз, така... не бе, защото си говорихме за нещо друго тогава. Да, защото ама не. Ти си казала там на България тръсте мат, нали си жури, си казала, е, тия са прат на рапъри, като скандал дойдеха тук преди години и тя рекла, ти ли скандал, бе, мани го това. Не, с нещо лошо не се изказва между другото. Наистина. Много я харесвам, аз познавам. Много е добричка тя. Аз много я обичам. Нека да оттам от 2010-та и не. Ходихме пак с нея, ходихме на един фестивал. Жреци на музите на морето, тя идваше от Пернишката театрална трупа. Така че я познавам от много години. Да. Много, много, много. Тя вече има и детенце, да е живо и здраво. Да. Много време искаха с Мишо да са живи и здрави, аз много ги обичам. Те мен вече не. Но е разбираемо, не е проблем. Да. Добре, да, ето. От... може би три неща смислени. Това са твоето шоу по България, тези страната и новините. Ти си на две. Какво правим? Има, да. Какво правим? Добре, че аз очаквам ами да си Ергена. Аз си взех. Та само това остана. Еми ето, венетка се пробва. Ама не, аз оне ден питам Дара, тя ми беше на гости, пита, абе, я кажи ти, ще бъдеш ли жури? Гледах го, братле. Ще бъдеш ли жури сега тази година в Гласа на България, да знам дали да си правя графика случайно. Защото, ако няма да знам от по-утрано, бате, защото... Между другото ти ставаш за това. Ти ставаш, защото имаш музика бекграунд. Не, за музика. Аз ще направя някакъв тип поп, няма да е музикален, но продуцентски отбор ще направя. Смисъл такъв, че ще спечелят. Да. При мен не ти да е толкова много, ще пеят, да ти изглеждат малко по-шанто. Там е за прота. Гласа на България е за прота, между другото. Наистина аз съм много респект за тия пичове там. И журито им е съставено от прота, там е направено... Да. Музикантите е във за тях. Да. Та, шегата на страна. Ето, нали нямам половин час в ефира. Обаче в крайна сметка всяка неделя в прайм тайма ми дават 2 часа и половина. Еми аз съм си го взел. И съм много щастлив. Всичко, което ми се случва, съм много хепи. И дори ковида много ми помогна, човек. Чести кам. Ако не беше ковида, всъщност ковида ни направи предаването тренажор за предаване. А защото ние имахме възможността да работим в много тежки условия с някакво разбирателство за това, че не се постигат резултати в момента, но то просто нямаше как с екран пред мене за гост. Зум интервюта, брат. Обаче се срещах все пак с някакви хора очи в очи. Завързвах някакви контакти, правех някакви впечатления и си бачках междувременно по сценарии по такива неща. И просто добре, че всичко се случи както се случи. А пък маските не помагат ли на известните хора? А? Кое? Маските. Кои маски? Не е ли готино да носиш маска и да си известен? Аха, аз се чувствам доста добре. Аз между другото, като сложих очила, аз мисля същия, брат. Да. Но за мен и за теб. Слагам очила, хората не ме познават, брат. Верно ли? Аз чувствам много яко. Ей, това ще го свалям. Добре. И са прозрачни. Аз продължавам да ходя с маски навънка. Верно. За спокойствие, да. Не, там не отивам. Не искам да говоря за тия маски. Искам просто да го забравя това време, искам да не се връщам. А, ние съвсем скоро ще смичи това някакъв сън и въобще няма да вярваме в това нещо. Съвсем скоро пак ще спрем да си мием ръцете. Дезинфектантите ще изчезнат. Много ми харесва, брат, гледната точка върху всеки един лош елемент в живота ти. Харесва ми аспекта, призмата, ъгъла, все тая, стотици метафори, от който гледаш. Да. Това, братле, е най-вдъхновяващо. Това Благодаря. Е много готино, че млад човек го казва. Защото ще застане копале някой на 70 години, на 60 години, на 50 години и ще каже, ей, от позицията ми на опита знам. В лоша ситуация, не е лоша ситуация, това е възможно, opportunity, нали? Това е място, където ти се предлагат многото възможности. Но да го каже младеж на 28-7, колко си? 28. Това, брат, впечатляващо. Това мен ми харесва. Ако това съобщение успее да стигне, нали, до зрителите и моите и твоите, ще ми се, ето това, брат, е двойния елемент. Защото ти си такъв тип гост. Носиш и качеството на смисления контент и същото време носиш забавната част. Нали? Благодарен съм ти, брат, за това, че си при мен. Защото ти пък сега на мене, на моето предаване, на мене, на моя екип, носиш то тип съдържание. А ми харесва, че ти мога да разбереш какво значи един такъв гост. Разликата каква е да ти дойде без примери и да ти дойде човек, който носи и от двете съдържания и то по много, нали, не пестеливо. Благодаря ти за това, че не ми го правиш аз в момента. Аз знам какво, какво трябва да прави добрия гост. Понеже аз съм изискващ човек и знам какво е хубаво да получи човек в замяна. Плюс това, аз също тук съм да си върша работа. Ти какво си мислиш? Така. Еми естествено, нали, всеки трябва да изглежда добре. Мисля, аз искам това нещо, което правим в момента с теб, искам да изглежда добре, за да мога аз да изглеждам добре. Аз съм тук за това нещо. Иван прави такова. Иван прави подкасти. Кирков ли? Много преди мен. Да. Много преди всички, не преди мен. Да. Много преди всички. Ако го видиш, понеже ние не се познаваме, ако го видиш, много поздрави. Ами той сега ще го гледа това, аз съм сигурен. Така ли? Еми, що път да не го гледа. Много поздрави за това, което правят.
и да го правят, да продължават да го правят, защото цялото това нещо като чак гилдия не мога да кажа, защото за мен е... аз съм част от хип-хопа, което знам какво е тежък вид гилдия. Mm-hmm. Той е от част от, комедията, знае какво е да е гилдия. Подкаста още не е гилдия. Сега някакви хора гледат. Абе, много правят за човек. Да, но нема го елемента гилдия, де, да са кара, това е истинско, това не е. Разбираш? Така че много се кефа, че те го правят, не спират да го правят, продължават да го правят, развиват го. Едни поздрави да пратиш от мен, това е хубаво. Дали ще гледа, дали няма, сета, няма значение. Прашта. Просто да кажеш това. Ево. Защото тогава имаше коментар, че примерно Иван е трябвало да ти разпише договора, нали, да ходиш ти в BTV, някакви такива работи, и вие го обсъдихте в неговия подкаст. Беше много готино, брат, от ваша страна. Беше много готино тази работа. Харесва ми. Кажи ми сега, в тази посока вече тръгнахме край, няма връщане. Отиваме в България, търси талант, брат. Да. Ние с теб сме били на голямото междучасие, искал ли си ходиш на България, търси талант? Абе, нашите така ли нещо само ще е смешно, защото свързване е хубаво. Кажи. Напиши, дайте си повече. Напиши, моля те, в YouTube, Николас Стрилис, стендъп България търси талант. Ходил ли си? Не. Друго е. Добре. Друго е. Ама разкажи ми, докато той го намери, защото той е много възрастен, брат. Така. Той е много възрастен. Значи, аз съм, обадиха ми се от BTV. Точно два дни, след като аз бях публикувал едно видео от Comedy Club, в което аз седа и си храня България търси талант. Да! В смисъл, аз казвам, че това за мен е пълно безумие. И се ебавам с всичките формати. О, чакай, това е сега, бе, мафак! Ама това е два дена преди да отида в BTV, човек. За първи път. Гениално, и аз го качвам това. Гениално, и освен, че ги храня, наистина абсурдно е. Всичко е... Абсурдно е. Пи, и ми се обаждат. И още две години по-късно вика, ти си жури. И това го има в интернет. И сега като напишеш Николас Стрилис стендъп, излиза за това. И аз как съм жури в България, търси талант, човече. И аз обяснявам финала на това нещо. Нека хората да го гледат. Също няма да го спомням. Дули, само мютни го и го остави да върви. Е така, да мога хората си го намерят в тубата си. Да, го гледат, напишете България 300 от Николас Стрилис Comedy Club София. То е интересно, даже, че, примерно да кажем, че е смешно, но по-ценното в едно такова видео е историческата му стойност. Така е. За да така. Видиш, не мога да повярвам, не мога да повярвам, че така са се развили нещата. За мен гледам се отстрани и си се смея понякога, защото това е смешно, човек. Как мога да съм жури и то се съгласи. Манете, аз съм си промени мнението отдавна, нали, за България? Не, в смисъл, за хората, които участват, нали, вътре, то си има фрик елемент, всичко останало, обаче начинът, по който се прави такава продукция. Да. О, Боже мой, в смисъл, хората, които са в нея, това е световно ниво. Значи това е една продукция, която доказва следното. Ние, ако до сега сме се опитвали да правим западна продукция на български, България търси талант едно място, което е българска продукция, която може на запад. Mm-hmm. Мисля, това е на световно ниво нещо, развиш? И не имитира абсолютно нищо. То е България търси талант. И това е едно шоу, в което попаднах и съм много щастлив. Опитът отново е уникален за такова нещо. Допълнителните бонус точки, които дава от към аудитория, да. Добавена стойност на образа, който нали, човек се опитва да продаде. Защото нали, всеки... То е ясно, че и ти, и аз, и ние сме някакъв... Хора, връща, да. Бранд, ние за щастие, слава Богу, работим, т.е. продаваме себе си с изкуство, което харесваме. Ти с музика, аз опитам с комедия. Тоест, нали мен някой ще ме хареса в България търси талант или в шоуто. И следващия момент, живот и здраве, когато обявя стендъп шоу, те ще дойдат да си купат билети. Аре, бе! Еми, изчакай малко. Аре! Идва лятото. Зала, ма голяма, арена. Абе, там, на 4 арена, дали ще стане толкова много хора, един човек на сцената, много ще ми е пусто. Айде да направи едно кратко летно турне. Бих. И го завърши в арената, брат. Бих и ще. Е, това ще е много яко. Но всички новини покрай това, съвсем скоро, мога да кажа. Абе. Си го кажеш, който шоу. Да, аз даже не знам къде да го... Да, да така ден. Ако искаш ела при мене. Но нещата ще се случат. Виж, при мен аз правя добри гледания. Да. Не е зле. Да. Ставам. Аз съм Стрилис на YouTube. Виж какво нещо, ти правиш комедия, ставаш водещ, аз правим рап, станах водещ. И между другото нашите гостите ни се въртат. И сега накрая аз и ти. Да. Пати, да. Е, сега значи очакваме тук като ядрония колайдер. От тук нещо ще се случи нататък, разбираш? Так, се сбъл по частиците. Сега не знам навън, като излезем, дали няма да бъде... Аре да направим... Не знам какво. Какво ще стане отвън? Някаква зима ще е според мен. Не, микът, за начало спира интернета. Ски какво нещо е енергията. Е, все пак сме онлайн. Виж, между другото, това с България тези това, да го кажеш. Е, пак по ония път, дед ми разказа преди това, брат. Да. Да ти се левалите.
Едното ти е било майтап с това. Аз искам да още веднъж да благодаря на Ицо Хазарта за това, че ти е в първи момент само. Искам да го кажа за отвореното работно Ицо, място. Ицо е жесток, да сега благодаря. Там къде в земята. Да сега благодаря. Там търсиваш. Не, шегувам се с бата Ицо, той, защото носи на майтап, иначе не бих се пошегувал. Между другото, като ти беше сега последния път на гости, да, ти беше много сконфузно, брат. Беше ми трудно да го гледам, често ти кажа. А, той се чувства сконфузно ли мислиш? На мен ми беше много трудно. А, на мен това ми беше най-хубавото интервю с него, според мен. Защото той такъв копане, нали, сипваше там на актьора, да, и аз бях такъв, о, фак, Ицо, не дей, разбираш ли? Защото знам, той като почне сипва, може, бате. О, да. Той може. Да, да. И викам, брат, не го прави, не го прави. Много ми е хубаво да си говориш с него. Той е страшно откровен човек. Аз не мога повярвам, че е такъв... Прямо, да. Аз мисля, че е успял да се развие, че не е бил смачкан. Това е много яко. Да, да, да. Това е много яко, че имат такива хора и че са за пример. Но се радвам, че има такива хора я в първи момент. Ти, ако се беше явил на България 306, ще ли си кажеш да? Аз съм жури и аз се явявам, така ли? Ми не. По-скоро не. Не, ако се беше явил... Има някое друго жури. Да, да, да. Пак си е Ицо, пак си е еди, какво си. Да. Но си представи, че човек с твоя талант се появи в България 300 талант. За стендъп ли говорим? Както си мисля... решиш, ако искаш с барабани, да, може да се явиш. А с барабани нямаше със сигурност, защото не съм достатъчно добър, за да бъде нещо готино. А иначе с стендъп аз не мисля, че... По принцип може, възможно е да има стендъп комедия в България Търси талант. Само, че... Просто като го направиш пред публика, която не е готова за това, например, публиката в талантите не е готова за такова. Публиката в България да го види по телевизията. За стендъпа, да. Неподправено, все още не е готова за това. В смисъл, ако ще правим стендъп, то няма, не бива по телевизията, не бива да бъде част от малко България Търси талант. В смисъл, за мен аз би го направил веднага ударно шоу по телевизията, да, ако бъде, или показано по някакъв друг начин. Или не знам. Но не е мястото, според мен поне. Според, да, мен поне не е мястото за... Талантите не е мястото за това. За стендъп, макар че си е талант. Да, естествено. Така е. Има много примери всъщност в чужбина. Всъщност сега този сезон, имаше няколко човека, които се опитаха да бъдат смешни на сцената. Ама без идеята да са дошли с стендъп, а просто... Не, да, един беше каза, че пише стендъп комедии, че прави, но той беше стендъп комедия, беше сравнително смешно, успя да ни размен, но все пак аз пък се посмях малко повече, защото съм по телевизията, там е хубаво да преекспонираш малко повече реакциите, да се прави, че или си много тъжен, или си много заспал, или не знам си какво. Та там, нали, му дадох малко повече от мене. На конкретно, иначе не беше велико. То не беше велико не заради, защото той не беше толкова забавен, да, ами защото ние сме на място, на което не мога да ми стане толкова смешно в момента. Аз съм на работа, другите тия в публиката, пичовете също чакат следващото, защото ние сме там на снимки по цял ден. Те, да, чакат следващия да си ходят, не знам си какво. Не е това място да бъдеш смешен в България. Да. Има комеди клуба за това нещо, за сега. Да. За сега. Според мен има начин и време да еволюира това нещо, за да може да бъде желано от хората по телевизията. Това е много важно. Много ми се ще. Да има, да, и търсене да има. И то ще стане в физическия свят. В смисъл, едно време са искали звездите да отидат по телевизията, когато вече са били направили огромните концерти пред жива публика. Точно така, да се мине по пътеката. Има си естествен път, който трябва да се мине. Още не сме оттъпкали достатъчно пътеката на физическия свят. Което е най-интересно в талантите? Фриковете, музиката, танците, екстраординери неща, като примерно полуденсовете, които са... Това за мен е екстремно, брат. Аз на това нещо се възхищавам. Ако не е стриптиз, ако е просто... Ами тя Ф-чето е сега... Опитвам ли си да се набираш? Да, видях. Да. Ами да, набирал съм се на пион, ако трябва да бъда че, защото имам в шоуто са идвали. Опитвам се, това е нереално трудно. В смисъл, който си мисли, че това е... Кой удари златния бутон на полуденса? Кога това? Сега ли? Да. Ф-чето? А, така. Слушай, сега ще кажа история. Аз съм с нейната приятелка, тя се казва Яна. Аз съм с нея вече примерно 6 години, 5-6 години. И един ден се прибирам и Яна се прибира. И тя обаче, Яна я блат ръцете, блат тя краката, не мога мръдне. Викам, какво става, бе? Викам, що си така скована? Тя е така. Разбираш? Викам, какво става? Еми, Евето ме заведе на пол... да се учим на полуденс. Да. Некъде в хладилника, в квартала. За хората от Враца в хладилника. Странно ми. в квартал хладилника. Да, там имаше полуденс, обаче вика, ние само се прибивахме, не могахме да се дръпнем, нищо не могахме да направим. Това е изключително трудно. И излиза полуденс на България 300. Аз го гледам и викам,
Е, сай момента на Евето. А, не, аз знаех тази история. Защото знам, че Евето се е пробвала. Не знам просто дали е пробвала. Но, и, а, и, да, не знам. И гледам, тя приключва. Тя става да ми към Еми, да, да. Това е беше нейният златен бутон определено. Да, тя е пробвала човек и им е било много трудно и на двете. Да. И сега има резон в златния бутон на това нещо. Още по-ценен става, да. Да, бе, да, бе, да. Яко е. Да натиснеш златния бутон е много интересно преживяване, между другото. Кажи! Защото... Кажи! А всъщност най-готиното е това, което хората отсреща на сцената изпитва, защото да. Наистина никой не очаква и всеки, нали, се явява, знае, че е специален по някакъв начин. Особено добрите знаят, че са добри. Обаче не очакват наистина златен бутон. Те не, са, да. Те не са там за златен бутон. В смисъл, а те маняци тук, които бяха, нали, на които аз ударих, те наистина ми скриха шапката, аз не знаех. Кажи на хората да знаеш, защото това нещо трябва да го видиш наживо, колко атрактивно изглежда. Камерата не може да го пресъздаде. Не, не може. Особено не може. Колко е малък кръга. Много е малък кръга. Това нещо, аз съм го гледал наживо. Много аз съм е го гледал наживо. Да. Това нещо не може да си го пресъздаде камерата. Енергията, силата на ротация, как се казва, тия обороти, какви обороти? Ма тя се прави около собствената ос, човече си върти някакви неща. Нереално е. И много ми хареса, че в този сезон сякаш на всеки му отива златния бутон по един или друг начин. Е, аз ти обясних на това. Да, значи не е, чето ето определено. А на мен е тия, аз ако трябва да бъда честен, имах един друг фаворит. Обаче не го направих, защото исках да бъде по-интересно за зрителите. Знаеш ли защо? Знаеш кой ми беше много, много се изумих от момичето, сляпото момиче, което пее Йордан. Да. Ето за нея. Но обаче смятам, например, че тя ще има много голям шанс да стигне до финал и без златен бутон. Така? Обаче тя за мене, лично за мене, ако не си бях ударил златния бутон преди това, защото аз като я видях и бях, вече си го бях ударил, със сигурност щях да го направя. Със сигурност тя го направи, защото тя изумителна историята. Ти ме пита кое е най-ценното. Да вижда и така. Да. Историите са най-ценното в това предаване. Все пак е реалити шоу. И историите са най-ценни, защото талант е едно, обаче ти ако имаш някаква много любопитна история, ако този талант извира от история от тебе, от теб самия, по някакъв начин. Това момиченце специално каза, а те не ме впечатлиха, че бяха влюбени. То такава любов стореше от тях човек. Мисля, това е то. Това не може да се направи, ако те не се обичат. Това е готово. Няма доверие на света, което да не произхожда от любовта. Те не могат да го направят без любов. Ще това нещо. Не гледат. Това да. Е... Това е само е тук. А онова момиче ми разказа историята как тя е чула незрящо момиче на 17 години с певчески талант определено. На 2017 година чува на Евровизия как някой пее по този начин и харесва. И съвсем самичка се научава да пее така. И идва и презентира тази песен, която не беше обикновена. Тя беше хеви метал човек. Тя не можех да повярвам какво гледам в момента. И аз вярвам, примерно, че освен моя златен бутон, разбира се, че тя също ще бъде на финала топ претендент. Със сигурност. Да. Със сигурност. Ме ми искаше да направим някакви облози с журито, кой златен бутон ще спечели. Ама мога да не е нито един. Те са... Може да не е нито един. Ама момчето на Кантарджиев. С звуците. Разбирате ли с него? Скънтържи. Този човек изглежда, аз искам брат, бак! Искам да пия 10 пиета с него. Той е величествен човек. Искам си говоря с този човек. Значи Кантарджиев ми праща мемета човек. Моли повярваш. Какво прави? Не чух бърта, всички чух аз не. Кантарджиев ми праща мемета. Този човек, в смисъл седи по вайбър и ми праща мемета. И то примерно са... Бате, те са от уния мемета, чичовските мемета. Да, така е. Да, дето е смешно, нали се спрямо, ако има някаква цица вътре. И това е най-сладкото нещо на света. Просто и няма толкова добър човек. Искам да всеки да чуе и да знае, че той е искрено добър. И винаги има... Молил съм го за помощ, за мои приятели са имали нужда от лекарска помощ. Той веднага се активизира, даде контакти. На секундата отговаря за абсолютно всичко. Просто брилянтен човек. И по начина искам да го похваля и за това, че някой може ли въобще да проумее, че този човек, професионалист, микробиолог, професор, бил в... в щаба, коронавирус, той познава смъртта, знае за какво става въпрос. И става и се представя брилянтно в жури на България Търси талант на един световен формат, как който... Се,
Как са го одобрили, бе, брат? Чу, ме, какво да го одобрили? Не, не, то няма одобрение. Те са, някой чужбина. Се е сетил за него. Аз знам кой се е сетил за него. Жестоко, и който се е сетил за него също евала за такова нещо, защото професора успя да се откопчи от този си образ, нали, който е за коронавирус, щаб и стресиране, и отиде на място, което... Значи, той отиде от най-стресиращото нещо по телевизията за последните години към, да, към едно от най-релаксиращите неща. Полюс, да. Мисъл, е гати метаморфозата. Да. Е гати полюсното човек. Професор Кантарджиев, жури на България търси талант. Абсурд. Ема. Ма той, ма виждай, и при теб е така. И теб е така полюсно, брат. Аз поне с... Не, аз винаги съм бил спромен в една... Няма драма в този полюс. Но пак е... Не съм прехвърлил. Не знам. Знаеш ли, че ние сме се явявали на България търси талант? Да, знам. Верно. И някакви хора даже ми казват, бате, те скандал тръгнаха от България търси талант. Не, викам, вие луди ли сте? Там... Много ясно. Ема, защото ти знаеш откъде. Да. Ма, те също не знаят, те също не ни знаят от България търси талант. Обаче в един момент намират. Да. Абе, ма ти от наградите са участвали некога на България търси талант. Да. Ще кажем, че са тръгнали оттам. Не бе, защо не ни знаете оттам? Значи не сме тръгнали оттам. А там това беше ли ви някакъв пуш? В смисъл, успяли да ви, да, да ви дигне? Да, да. Научиха примерно 6000 бабички за нас, брат. Да, което не е полезно. Абсолютно никакъв пуш не беше за нас. Да. Но... А за кого направихте? Тогава ли? Да. Отидохме да свериме часовника. И другото, което много искахме да направим, и да видим какво ще каже Любо Дилов, беше жури тогава, какво ще каже той за наши текстове. Беше, това ни беше много любопитно, защото ние пък се случи сме нърдове на тази тема. На тема текстове, дали колко могат да са смешни, ако са смешни, колко могат да са сериозни, ако са сериозни. Нали? И ние пък имаме и в песните си двата полюса. Имаме така чужди усмивки, майка му стара Катран, до хляб и сол, брат. Мисъл, полюсите. Моята любима. Така ли? Ами да. Но да, ето така. И затова решихме, между другото, ние се явяваме на България търси талант години и половина след хляб и сол. Сирич. Да, хляб и сол го имаше тогава. Да. Но отидохме за да си свирим часовник. Сирич, две думи. Отидохме, ако може да ни кажат не, и ако може да се запознаваме с други рапери, нещо. Тогава беше годината, така ка на раперите. Много рапери има в България търси талант. Сега имаше ли това? Имаше. Имаше. Ти са другия път и кажи, пичове, скандал тръгнах от тази сцена, айде, желая ви успехи на вас. Имаше, да бе. Защо бе, използвай го, какво ти пука е, бати? Ами, ние няма се обидим, че някой качи. На мен ми е странно, значи отидват някакви маняци, които са с някакви такива хардкор текстове, такива някакви сериозни, след епизод и си викам на къла, абе Менка, ти си в семейно предаване, как мога да си помислиш въобще, че някой ще те оцени с такива текстове? Мале, ти... не знам дали ние не направихме така. Майче, бяхте веселяци, не бяхте груби. Ние винаги сме били. А имаше страшни такива грубияни тук. Имаше ли? Да. А имаше някои, които не са излучени, защото аз не съм виждал нещо много фатално. А има такива неща, да. Има такива неща. Ние снимаме адски много, човек. Да. Адски много. Изморително. Ами, то е. Ами, изморително е. Сега няма какво да. Изморително е. Мега дълъг ученически концерт, брат. Аз така си го представям. Да. Мега дълъг ученически концерт. И много често се фащаш на така, но си, винаги всъщност си заслужава. Той Кантарджиев го каза един път. Не знам ли всъщност се го изучил, но го каза, беше много смешно. Заслужава си да изслушаш маси идиоти, за да видиш това, което видяхме. Защото оня път, което видяхме, това, което бяхме видели, всички бяхме пръснати. Той имаше изпълнение наистина, които ти махат главата, човече. Просто страхотни хора, как страхотни реагирате таланти на хората, които идват от чужбина, за да участват в България търси талант? Ами... Какъв е пърпъс? Защо идват? Ами защото има варианти да искат да участват за тях. Всъщност знаеш, че това е над вид работа. Знам, те ходят на всички България, на всички таланти. На всички таланти, аз ги гледам, да. Те просто искат да го вземат. Искат да спечелят. Да, за тях това е... Тя е вид работа и те стават популярни по този начин, възползват се. Ти беше гледал единия, който беше дошъл? Да, това аз го бях гледал в TikTok ли, в YouTube ли, къде го бях гледал, нали за японеца говориш? Да, да, е той адски смешен тип. И той явно иска да се тук да се пробва, да види за какво става. Всякъде, те пътуват по целия свят, за да участват на талантите конкретно. Да, да. И какво им казваме, за мен те са равностойни на всички други. Нали, смисъл това, че си чужбина, не те прави по-специален в предаването. Да, искам да го знам. Особено нали, за мен, само макар че нали, примерно моя бутон, всъщност има два бутона, които са за чужденци и два нали, български. Но това за мен не е проблем. Ти не го гледаш така? По никакъв начин. Да, това като сега да го гледаш расово. България търси талант, но означава, че България търси българин български талант. Така ли? Нали. Супергероите, особено в нали, държавата... Да, хората са сравнително малко, 8 милиона, в смисъл можеш лесно да отсееш от 8 милиона, та е лесно да се превърнеш в герой по някакъв начин.
Особено по телевизията, защото по телевизията героите се случват много бързо. И се забравят много бързо, съжаление. Това ще е така. Да. Хората им казват комети, но минава малко време. Такова звезди, разбира, че са комети. Ами да, защото много хора, които се явяват по телевизията, се го замайват от бързата слава, която ги спохожда, и те вярват, че тя е вечна и няма нужда да се поддържа. И ти оставаш на едно темпо и тя просто те изхвърля. Няма нужда това да е хуй, повече. Който сме яли ние със скандал. От България Търси Талант. Разбират за теб 200 000 бабички и отиваш в мола и в този момент сте скандал. Разбираш, и минава две седмици, заяви. Минава две седмици, почва Ергена. Да. Who the fuck are you? Човек, никой. История, като но каза вече, Ергена. Но вече, да, ще говорим, да. Но вече в този момент крехкото ти двуседмично его, което е създадено, да, е потъпкано два пъти по-бързо. Да, отколкото се създава. Да. Абсолютно. И това нещо изисква едни година реконструиране на него. И увереност в уменията ти, че може да започнеш пак да правиш музика в нашия случай. Да. И ти започваш на... Забрави да е онова ниво. Абсолютно никакъв шанс не е това ниво. Започваш пак от нула. Ето това при мене е проблема с реалити форматите, и то не е проблем на реалити форматите. Проблем на хората, които така се хвърлят без да са подготвени. Да. Ние отидохме да ни кажат не. Да. Каха ни да. И мина малко време, хората ни забравиха и ние бяхме... А какво става за хората, които са отишли там, и това е шанса на живота им? Има такива. Ето това е... И съм си говорил тук и с други хора, които сме участвали в реалити формати, дали не трябва да има някой, който трябва да работи с тия хора в последствие. Да им... Малко да им постели, бе, да им кае хора. Това са, което се случи отвън. То е нереално. То не е... Имате моят телефон след две седмици. Ще убие магията на телевизията. Да, бе, ще убие така и така. И това е и вид сито. Всеки човек, е сито. Всеки човек, и то, но за мен, го кажа. Телевизията и по принцип медията не е чудовище, което го манипулират, нали, масони и се определят някакви неща. Всичко, което се случва, е обществена реакция. Всичко, което се случва по телевизията, и всичко, което следва от действията, е обществена реакция, от която тя не е по телевизията. В смисъл, обществото не е в телевизори и в медията. От нас зависи как приемаме нещата. Огледал, точно. Огледал, да не се да, сърдат да, огледалото. Всички сме виновни за положението, в което живеем. Ако сме недоволни от това, ние сме недоволни от себе си. Телевизията просто има нужда от съдържание и си го създава. За мен са хората, които си ги дават, например, за формати за таланти, като Гласа на България, тези, които са по-специфични с глас, нали, като се работи за пеене. Там те показват веднъж и ти имаш много малко време, но имаш уникален шанс да се превърнеш в много добър спец в това, което правиш. Замисли се, че най-добрите примери от музикални формати у нас, излезлите, не са спечелилите. Никой, който е спечелил, не е успял. Какво си спечелил? Не съм точно. Да. В смисъл, виж Михайла Филева. Мишто беше жури на талантите. Да? Беше жури на талантите и тръгнал от X-Factor и там не спечели. Дара не спечели. Тита не спечели. Гери Никол не спечели. Да, знам, майче има още много примери. Но. В Англия но. One Direction не спечелиха. Не. One Direction да. Обаче какви са, нали, и всякакви така е. Такива. Така че важно е как си отиграеш картите. Много е важно дали ти ще се възползваш от това нещо, а няма да си. Окей, дадохме по телевизията, това беше от мен, приятели, аз вече съм звезда. Много е трудно. Сега започва работата. Много приятели. Е трудно да надживеят, да надскочат формата. Това е изключително трудно. Да надскочиш формата. Но когато хората спрат да се сещат, че си от формат, тогава нещата са добре. Но е изключително трудно това. Са, моите приятели, които са спечелили формати, да кажем Раф и Жана Бергендорф и тако, и това са за X-Factor и от Гласа на България, нали. Но е изключително трудно да надскочат формата. Тежестта, която пада върху тях, смазващо е. Човек смазващо е. Абе, да я знам. Аз смятам, че щом аз съм се справил с някаква смазваща тежест, ти. Подобна. Ти. Еми да, аз не се считам за някакъв по-специален смисъл. Нямам нищо повече отколко другите и всеки би могъл да се справи, ако си промени мисленето. А някакви хора просто са посредствени в това нарочно. Така е. И това мене ме обесява, защото всеки се задоволява с посредствеността. Виж, аз ще кажа нещо, Копале. Това е... Това го казва човек, който си е говорил с звенето от цялата генерала. Извинявайте. Ще се потупам сам по рамото. Мене е лъчно. Ще кажа така, от България Търси Талант до сега единственото нещо, което е минало, излезнало и е останало след време и е направило нещо, сме аз и Лъчо. Вие сте от хората, които сте направили сигурно, особено по таланти, от такова трудно. Не, музика. Имах някакви хора, шо? Които са с другите неща, които са, не ги да. Следа. Но е така. Но що се отнася до музика, който е ходил в България Търси Талант да прави музика, само ние сме направили Арена в последствие.
Елементарно казвам. Да. До тук. Така е. Така че това дава възможност. Абсолютно. И то голяма. Но дава възможност за хората, които са по-млади, отиват, да знаят, че отиват за сверяване на часовника, да не смятат, че отиват там да се. Няма, това няма как да го обясниш на такива хора. Мисля, че няма. Нямаш. Не, това, това те е. Те на мене много ми реагираха за това, нали, че аз казвам не постоянно. Ти даже на барабанистката каза, не. Даже и на барабанистката. Аз очаквах, че ти ще кажеш. Да, без значение. Но, ами да, аз не обичам така, защото аз наистина мисля за зрителите. Аз мисля и за себе си, защото аз съм там и искам да ми е готино. Искам да имам какво да коментирам, а не да, да се чуда как да си смуча от пръстите комплименти за нещо, което не е гот. Аз искам напред да продължат хора, които на полуфинал и на финала могат да надградят това, което са направили, за да може зрителя да е доволен и да си е казал, е, примерно, айде, журито, супер свърши работата, защото да. Изпълнението са супер. Да. Или ако е, да кажем, малко по-навътре зрител, той ще каже, ево на редакторите, защото наистина цялата работа е тяхна, ево на хората, които правят това предаване, че са заложени на тези хора и в журито, и в изпълненията, за да направят такова страхотно шоу. Ние също имаме влияние. Журито наистина има влияние върху това, кой ще продължи напред. Да. Да. И аз пък вярвам, че ние като колективен орган не можем да казваме 4 пъти да на нещо, което не е за 4 пъти да. Да. И затова може да има дори на дечица, колко ти да ми е тъпо. Да. Ето, много ми е тъпо. Да. Е, какво се прави? Защото. Значи един от най-тежките случаи беше за едни много сладки дечица от едно читалище, народни танци танцуват, много се раздават, но отколно не беше за 4 дата. Да. И аз им казвам не на тия деца, а те всичките деца са ми някакви страшни фенове. Е, само на мене се надяват. Това е. И накрая, нали, първо, че излизаме от там и те, аз съм им казал не, излизаме, просто излязохме в бекстейдж в този момент след този запис и аз ги виждам, те вече ме мразят в очите, те са разплакани и аз викам, майко, какво направих заради една тъпотия. Няколко месеца по-късно ги виждам отново те деца. И те мене ме виждат. Аз не ги разпознавам обаче, защото съм забрал как изглеждат. Много дечица бях. Свикнал съм, като видя деца, те много да ми се радват. Наистина. Да. Тези специално ме видяха и изведнъж от една група от дечица виждам някаква омраза жестока. А, фак. И викам, абе, какво ста? И виждам народни носи на едно място. Виждам и свикам, абе, вие не сте ли? И една жена каза, тя ръководи тук, тяхна каза, сте. И аз викам, това сте вие, и те, нали, вече аз викам, това сте вие, те, да, ти ни каза, не, те и почнаха да ме хранят децата. Това стана много тъпо и аз почвам да се оправдам и сега си викам на къл, добре, не мога да остава децата да ме мразят, просто няма как да се случи това нещо. И аз, и казах, слушайте сега какво. Казаха ми да кажа не. Казаха ми да кажа не. Казаха ми да кажа не, съжалявам много, извиних се, съжалих за това, оправдах се с цялото това нещо и те ми простиха, слава Богу. Защото първо, че не можех да вляза в ябланица от след това не. Просто милите, наистина ужас. Ужас, а оттам се минава да ходиш. Там се минава, от ябланица пътя. Не минаваш. И те ми простиха и е много трудно, но наистина има друга цел. Пък и не е ли хубаво за едно дете да знае, че живота е гаден? Прекрасно е. Да, не знам, добре. Нали? Така е, да. Мисля, че живота не е толкова хубав. Или ние може би трябва да сме длъжни да направим живота на детето много хубав. Нали то продължава напред? Да, нали се? Нали продължават? Аз опитам да се успокоя в момента. Нали продължават напред? Нали са живи? Да. Ох, вие, да ти знаеш, вие ще се видите още един път. Ще се видим. Да, вече всичко е простено. Е, добре. А, и само да се върнем преди малко си да ти спомена нещо ти за това, кажи, че... да, нищо, че от теб не се изисква тогава. А, вече кажи само... от мене да. Да, от мен имате да. И вече няма. Но като каза, че нещата се променят и че идва ергена и те забравят, какво става? Тога. Значи имаме снимки с Виктор, с ергена. Да, имаме Виктор, моля ти се, да не е Виктор Ергена. Да. Ме, той така се казва вече, Виктор Ергенов. Всички са Ергена. Е, да. Да, Виктор Ергенов, да. Тази от Ергена. Да. И сме на снимки с него, седиме навънка, имаме някаква пауза, при която идват хора. Да. Копале, всички се снимаха с него, никой не се снима с мене. Никой! Аз съм тотално забравен вече и те хората ме виждат и аз викам, абе, и те, не, защото те знаят, че аз нали носа на майтап и аз съм някой, аре ме пичове, аре звените, не ти вече не си тако. И само седа така и снимам Виктор с някакви хора, бе. Да, като аз си оператор. Между другото, знаеш какво трябва да направим? Трябва ми дадеш телефон на Виктор да го викна с мене до магазина тогава. Копале, между другото... На мен ми е трудно, бе. Ти трябва да викнеш Виктор на подкаст. Викни го Виктор, тук ще бъде грандиозно, гарантирам ти. Ще доли да разкажеш? О, убеден съм, че ще дойде. Дай ми телефон, и в интерес, а не, ще му пишем. Павлин ли ще ми даде телефон? Значи, казвам ти, според мен, всеки ще си промени мнението за него.
Искам, ако го гледаш, защото той е много добричък човек, много хрисим, така. Много такова. Аз са, и всеки човек, нали, го хлеби по някакъв начин. Що хлебът? Да, никой не хлеби. Обаче, Виктор, хора, стига, поставете се на негово място. Вие какво ще направите в такава ситуация? Моля се, ти ли, бе, тия, тия. Чакай, бе, чакай сега, че кажа. Кой го храни, бе? То, те имат купали брадавици вътре в окото, се дава се обясня. Кога си имал ти внимание повече от половин жена, бе, брат? Да. Те са били мъже, половина деца си обръщали внимание. То му обръща внимание цяла къща там, бате. Кво искаш да пускаш, как да постъпи? Викторе, Викторе, много даже громче. Даже постъпваше на няколко места по-грубо, отколкото аз бих постъпил. Да. Не, това не е така. Аз бих постъпил много по-грубо. Но звучеше много хубаво. Как ти да? Да. Искам да викна Виктор, но искам да викна и много неща, хора от това много жени от Рагена, но жена ми не ми позволява. След като видя Венетка как реагира на водещето, жена ми вика, о, не, ти си и рапър и водещ. Не, забрави, просто никакъв шанс, никаква Венетка. Да, не, ако разчитаме на това, тя е влюбена в мене, така че ти си сейф. Много мило. Ай, нали така вика и Виктор. Много мило. Много. Много той мило. Тотално промени розите по принцип. Да, съвсем, да. Всичко ми е красавица. Осъзнаеш ли, че ние сега живеем във време, в което който мъж реши да подари роза на жена и жената ще му каже много мило. Да, това е много мило. И ще го мисли за смешно и ще има някакъв... Съсипано. И винаги, нали, защото роза се появява на първа среща и жената ще иска да се прави празна на много забавна си, с тази роза. Много мило, мило. И мъжът ще трябва да се смее на тази смешка. За едното е бане, ужас. Това е една телевизия, как прецакаси. Виж какво нещо е? Дед, викаш, че телевизията огледала. Е, те е виж огледала. Абсолютно. Знаеш ли какво? А, между другото, тебе не е ли ти мега тъпо да знаеш кой отпада от Ергена, брат? Защото вие това нещо го снимате. Да, да. А, така. Знам, аз съм казал се пак, тъпо, казал бе, съм да ме пазят, смисъл да разбирам в последния момент. Защото... ясно да има, те ти казват, те госте, еди, кой си тя отпада от Ергена. Да, ами разбирам го. Ами дали ми е тъпо, по-тъпо ще ми е за Survivor, ако трябва да съм честен. Survivor. Аз съм голям фен на Survivor, там не искам да знам нищо, макар че половината от моя екип е снимал Survivor. В смисъл, те лятото, да, докато почивах аз, те отидоха, бяха на Филипините и снимаха. А и те знаят всичко, но аз не искам да ми кажа, че съм много голям фен. Е, така, е, той. Ето той, той па снима на нова телевизия всичките неща. Да. И аз му казвам да не ми кажа. Сега се прибрал, финала на Hell's Kitchen е бил вчера. Ай... Днеска. Не, днеска е бил току-що. Ай... Снощи е разбрал кой е спечелил Hell's Kitchen. Аз му викам, ще мълчиш. Ами ще мълчиш, естествено, да, как. Той, той, така, той снима клаузите там, игри на волята, да, всичките капките. Аз не знам как ни излиза тази информация по принцип, но явно Ева на си, защото... С него запознах на талантите, между другото. Да. Той снимаше на България 30 талант. Тогава ще приятел. Да, бе, да, вишло се, да. От тогава спознавам. Но разбирам те напълно. Но моля се, ако има как, кажи им, не искам да знам. Не, ти не как да не знаеш коя ти е гостенка днес. Това, да, е, не, тя ще е утре. Аз знам утре, например, кой ето, пада. Да. Мълчи, ето, да, поне сега, нали видиш тайната, как ще се пази. Да. Мълчи, и това, да, е. Да. Аз знам някакви неща, дето не искам да ги знам. А по кой принцип, без това. А? Не искам да знам кой пада утре. А, кой печели, ми кажа. Не, не, ти отиси. Добре, дай телефон на Виктор, аз. Не знам. Добре, а заедно ли са? Не знам. След като е свършил формата заедно ли си? Не знам. А? Верно? Знам. Я, снимай ма с Виктор. Не знам. Защото разговора премина на там, брат, извинявай. Да, да беше моя продукция да ти кажа какво такова, да, но аз няма как да знам каквото и да било. Хуче, много убедително звучиш. Всичко е въпрос на юридическа способност след това. На здраве. Думите са важни. Думите, да. О, ти си рападжия, бе. Между другото... Гледахте? Искам да ти кажа, че ако ме предизвикаш... Много добре. На какво? Пръсна. На батъл ли? Не сега, не сега, не сега, не сега. Намирай ми. Пускай. На, написани батъли. Написани батъли. Добре, имаш половин час. Пиши, бе, сценариста! Айде, не, чакай сега! Чакай! Предлагам ти! Пуста, чакам! Предлагам ти следното аз нещо! Аз съм най-добрият сценарист! На живо! Аз правя най-хубите смешки! Такива смешки ще ти завъртам, Савара, че няма знаеш къде си! Така! Събери си отбор! Отиваме на сцена! Правим батъл! Не, не, ще го направим наистина! Правим батъл! Ще го направим ли го? Ще те отвея! Правиме акапела батъл! Акапела батъл! Писани рими! Ти па знаеш какво акапел? Еми да! Добре, аз съм MC Грека. Добре, съгласен съм.
Добре. Излизаме... Значи не е честно, защото за... Но няма да бъде, няма да бъде в шоуто. Не, ще бъде на сцена, истинска. Ще, ако трябва, в смисъл, е само в микстейпа, между другото, правят батали. Добре. Ако трябва, ще отидем в микстейпа, ще се възползваме. Или есента, като правят пак бладенинки, не знам си какво. Помляхте. А, ще видим. Край. Обещано. Бе, помляхте, бе, ами, поне ще се гледа, нали? Поне ще се гледа. Ама в моя канал. Ако ми го дадат на мене, ще дойде. Аз съм окей, аз искам... Правим ли го? Ти искаш, искаш да направиш, искаш наистина ли... Пускал ли се на батали? Извинете. MC Грека. Добре. Вели, благодаря ти. MC Грека, пускал съм се на един батъл. Да. И го спечелих. Верно? Да. И от тогава съм чувствал... Къде беше? Къде беше? Имаше някакви организирани батали, които се казваха Клинч Истут. А, Клинч Истут, Клинч Истут, да, и тогава се изправих също едно момче от Пловдив, без да го познавам какво е. Аз се явих пак случайно на това нещо, то беше за тешака, обаче всъщност се оказа някаква сериозна работа, но го разбрах, но не можех да се откажа повече. Да. Вече бях поел ангажимент. Той един приятел го организира и затова му бях обещал. Не знаех какво права, никога не съм рапирал, никакви способности. А капел батъл ли е това? Не, не, Блъденинг. Блъденинг, да, първа кръв, MC Грека сама срещу ПКТ. Да. И аз, този човек, симпатично момче, но просто го унищожих. Наистина, трябваше да спра по някое време. Гавра с труп беше, да, много, много хубаво ми се получиха нещата тогава. И от тогава върви тази смешка за MC Грека, всъщност, че наистина съм рапър, че така и даже направихме песен с Мила Робърт, точно, между другото. Не, не визирам. Да, което беше един така много хубав тъшак. И тук си се... Бориме си се с момчето. Бориме си се. Мога да чуеме някакви работи. Готина, аз съм много фен на Блъденинг, защото това е next level фристайла. Next level батълите. Да. Според мен другите батъли, които са на... Не са лейм. Фристайла за мен е много трудно нещо. На бита и на такова, това е лейм. На всеки ето човек. Ето това според мен е... Това вече малко по-газарско, защото това ти имаш батъл. Време да го измислиш и да всичко отгоре ти нямаш оправдание, ако не ти е готин текста. Нямаш... И трябва да покажеш най-доброто. Да, на фристайл имаш някакво оправдание, определено, но тук имаш време за подготовка. За мен това е, за мен това е добрия вариант на батълите. И гледам ги в щатите, ги гледам от преди много години. Там са и на три дълги рунда с два малки, изобщо много е готино. Така че това е гот. Това е гот. Когато бяха батълите на Блъденинг, имахме турне, аз исках, но исках да ходя да ги гледам тогава. Много беше яко. Защото си викаме най-накрая да го направят като хората писна ми да гледам на ония тъп, стар, селски, old school beat и някакви да говорят как ще го сложат тук, нали? Викам най-накрая ще го видя по готин начин направено. Поздравление за Блъденинг, аз не знам кой го организира. Може и да знам. Рошко, но... се казва Рошко Кабаджов, май се казва. Ми поздравление, брат, това е начин. Според мен това е начин. И ти си се явил на това нещо? Явих се на тъшак да видя за какво става въпрос и пак спечелих, между другото. В смисъл на такова, на публиката бях човек. Да. Пак на такова, смисъл, секта го спечели по, да кажем, журито. Секта имаше един тежък батъл с един пловдивски тук, мисля, че беше. Тук ли бе? Не помня с кого беше. Не. Точно така беше. С Рос. Беше да много тежък. Батъл и хората бяха за Роската, но Филип го побля. Да, секта си беше секта. Филип е звяр. Филип беше. Ми е кумшия, е тук. Да, той е печага. Много е печага. Беше ти на гост. Да, аз много се кефа на него. Много добро впечатление ми прави колко огромно развитие претърпява и колко отговорен всъщност е към работата, която върши. Много ме кефи, като видя такива хора. Да. Много съм малко... Мисля, наистина бачкатори... И млад бе. Копале, правиш изкуство, но ти бачкаш. Ти не си, мисля, таланта не ти е спуснат отгоре и е такива хора като него, които работят много добре влияят по принцип на средата. Той е от много хубаво семейство. Много хубаво семейство. Ние се познаваме с неговите родители. И сме, аз с ръка на сърце мога кажа, че ние сме много по-близки с неговите родители. Нашата група. Отколкото с Филип. С Филип също сме много близки, но с неговите родители, с майка ми и баща му сме... Добро те момче, не пропускат наши участия във Варна. И сега пак отивам във Варна, пак ще ги видиме. Тя майка му мисля, че ни казва, че не е ходила никога на толкова на негови участия, колкото на наши. Да. Той просто няма толкова. Скромно. Не, как ти де. Респект за това, брат, защото това е... Беше много смешно. Да, в смисъл, хубав момент така пак от кариерата. Добро маркиране. Хубаво е, че го има в интернет, че то се е случило. Какво си слушал? Моли да предположа. Какво съм? Какъв рап си слушал? Моли да предположа. Ами, тогава или... да, сега може би също да. И преди това? Преди това, бате, 50 Cent, Eminem, мисъл... Това ли си слушал? Да, нищо... Аз съм метал... БГ? От БГ? Тогава да ли? Да, да предположа. Ми да.
Моля да чува малко. Малко, малко. Ще ти кажа, че няма никакво влияние. Няма никакво влияние. Поне, ако има нещо, поне в нещо. Знаеш ли какво може да си приличам с Григовор тук, между точно другото? Така. Нали? Да. Да, ето тук, защото тук ми слушах. Защото мен е логопед, братле. А като слушах Фалстарт за първи път, албума на Григовор с Гена, аз тогава не знаех какво се случва. Имена. Да, аз не знаех какво се случи тогава. Смисъл, за мен това беше в 2013 година, цялата зима, февруари месец излезе Фалстарт албума. За мен това, аз не знаех за съществуването на този човек, нали, на Григовор. Не знаех тогава, не предполагах. Чух Тълъдъра за първи път, между Тълъдъра. Да. Толкова се заребих по тази песен, че в смисъл я научих цялата ни изуст, почнах да си я пускам на 1.5 в YouTube и в нас така си правих, не се ебал, а така си оправих езика. В смисъл така мога да говоря много по-бързо, дикцията с рапиране, да. И логопед си пускам и такова и всичко, им знам текстовете и просто е така, нали, за да върви. Да. Тук наистина има нещо, аз после като го гледах и после и други хора ми казаха, че на Григовор наистина гледал, в някакви места. Аз слушам в момента, докато говорим. Да. Това не съм го гледал. Да, аз съм голям фен на Жлъч. Но и в момента говориш на Сокол. Открил, да. Нали, Боро много му се кефа. Имахме с... Добре, да. Да, после, и, да, с Боро много обичам да си говоря също между. Той е много готин пичага. Абе, е готин тип. Много интересни типове има в България, дето не знаем точно колко са интересни. Там има едно нещо в тази цялата каша, да тя каза. Соко, Крю, Григовор, Гената и всичките там, на което аз и дори сме големи фенове. Кое? Чай видим дали си го спомня. Дули? Давай. Дали е Сони Бонанза? Не. Това пак е Григор. А, окей. Okay. Давай. Щом не можеш, нема да кажа, ще ти кажа после на тебе. Един рапър, да го чуеш конкретно него. Кое? А иначе, ако имам любими рапъри в момента, между другото, показа ми ги организатора Атмосфер, знаеш ли ги? Не. Значи, искам, Атмосфер са най-великото рап дуо на света. Атмосфер, те са американци. Най-великото рап дуо, сещам друго. В Америка. В Америка. Но аче още ме яд за логопед, не дей да се гавриш. Ама бата е Радко, цета. Гадно ми е за Радко. Так, живи здраве. Гадно ми е за логопед, иначе не си се слушайте Атмосфер. Радко как го бихна на Блъдънинга, е направо срам. Побиха си го, ако той е притеснителен. Ама па кой го би? Имерата, бате. Имерата може да си Копале, го би. Копале, най-че Имера, май, след това казах нещо, което не трябваше да му казвам. Но Имера идва след батъл, идва при мене. И аз просто не си казах думите правилно. Той идва при мен и вика, аз съм Имера, ти си MC Грека, не съм чувал за тебе. И аз викам, и аз. Аз исках да кажа, Копеле, че аз не съм чувал за MC Грека, а все едно не съм чувал за Имера. И той погледна супер криво, обаче аз бегах в еуфория и директно избегах на някъде. И въобще не бях, аз исках да се изебавам със себе си. Смисъл да кажа, бати, аз не съм чувал за MC Грека, ама ти си Имера и ти си кефа, нали? Защото знам за 5 o'clock, знам всичко, нали съм фен. Да. И от това съм Имера, не съм чувал за тебе и аз, бате. А Имерата, за хората, които не знаят, Имерата е 2 метра и Майкъл. Не е да. Много год да му кажеш, че не си. Да, Имерата, между другото, Имерата е по-малко. Не, по-малки от мен, от теб не е. По-малки от мен, даже. И от теб ли е по-малко? Еми, мисля, че да. Филип го води един път тук. Готин тип. Много супер талантлив, много добре реди рими. Смисъл, този човек с гената направи някакво неща. Връзката между тях е много луда при него. Бе. Много добри текстописци и много добри римодатели. Да. Има. Римоказватели. Е, това ми харесва, брате. Че може да си говорим за тия неща, нали? Ние ги изговорихме телевизиите и такова, но е тия неща. Това е ъндъра, брат. Това е душата на всичкото това, да правим. А именно, че той е душата на обществото и на времето, в което живеем. Ние не трябва по никакъв начин като хора. Аз лично като човек, който иска да се занимава с някакъв вид изкуство и каквото да било, ние сме длъжни да знаем къде е същината и къде е онези, които търсят качеството. Защото ние със сигурност можем да кажем за онези, които не са излезли в мейнстрима, не само в рапа, да. В попа, в изкуството, графичното изкуство, в гейминга, в който се сетиш, тези, които седат underground, седат там с цел, защото те искат да продължат да правят супер ценните неща. Не, това е фундамента, брат. Именно, и е важно да се знае за тях, аз винаги искам да знам в момента кои са тези хора. Ъндъра. Да. Проблем е като се задържат много. Да. И свикнат с това. То за мен е странно, когато това. Човек откаже да се издигне и иска да остане там само заради изкуството. За мен е грешно мислене това. Ако изкараш много време, се заплиташ, брат. Ние, примерно ние случай, станахме известни, да кажем, на 7-та или 8-та година. Да. От скандал. И ние бяхме там. И ние бяхме в този свят. В който смяташ, че това е. Всичко друго е
тежка форма лайна, брат. Изразите са продаден, ебан в газа, да, комерса. Тогава беше по-използвана тази дума. Сега underground е по-отворен, разбира какво всъщност прави комерса. Тогава не беше така, брат. Преди 10 години не беше той така. Той е грозно да си комерс едва ли не. Да. И да бе, и за нас ние бяхме така. И ние бяхме тия хора. Ние бяхме там 7-8 години по мазите, баталите, познахме всички. Нали? Те сега са коренно различни хора, но тогава. И знам и ние самите, аз и учка неща сме казвали за хората, които бяха комерциални тогава. Чакме е срам. Всеки е казвал неща, от които да, го е срам. Чакме е срам, защото... Но това е хубаво. Което, че има срам. Да, че има, да, това означава, че има развитие, че има, да, самокритика. И така, че някои хора остават там. Казват, че искат, но повярвай ми. Не мисля, че искат. Вечер си лягат и знаят. Малко са се отказали и са, да, се разочаровали от това, че не са разбрани. Разочарованието в един артист идва от това, че е неразбран. Така да е. Ние сме го мъкнали доста години на гръб това нещо, че не сме разбрани и после разбрахме, че грешката пак е била наша. Ами именно, да. Това не е била винаги на зрител, слушател или прочие консуматор. Да, това е много основно да го разбере човек. Било си е наша грешка. Ето това е примерно и сега в сегашните ни ампула. Ако някой не е разбрал мене или теб от телевизора, или от компютъра, или от телефона, да, много лесно да кажа, вие бета са, нали? Но истината е, че най-вероятно нека да ни е бъркал. Ами то това е в стендъп комедията е фундамент. Например, много лесно обяснимо, когато не се разбере шега, например, къде е причината? Дали проблема е в шегата или дали проблема е в това, което си казал преди това? Разбира се, че всъщност проблема е в това, което си казал преди това. Тоест ти не си заложил достатъчно експлозиви в главата на човек, казвайки една шега, за да може накрая, като удариш пънчлайна, ти да детонираш всичките експлозиви. Да. По същия начин става въпрос за интерпретацията на някакво изкуство. Ти не си направил достатъчно много стъпки, за да бъдеш разбран правилно. Това не означава ти да се измениш корено, за да може да се нагодиш според разбиранията на другите. Да. Ами ти не си намерил пътя между твоя пънчлайн, т.е. финалния резултат, и преди това сетъпа. Т.е. ти не си дал достатъчно да се разбере точно какво искаш да правиш. Ти за това си неразбран. А не защото това, което правиш, е много сложно, много вишо и не знам си какво. Пътя преди това и пътя към аудиторията, публиката и зрителите, слушателите, каквото и да било, е едно от най-важните неща, за да бъдеш ти разбран като творец. Много хубаво казвам. Сетъпа. Това, което поставяш, да, много. Винаги, винаги това е проблема. Шегата, аз за мен няма лоша шега. Не съществува такова нещо като лоша шега или неразбрана шега. Мисля, проблема е в смешника, т.е. в това, което си казал преди това. Да. Примерно Крис Рок. Самото му деливери в момента, да, в който... Ами, да, моментът е много важен, времето е много важно, публиката е много важна. Крис Рок, ако беше казал това, което беше казал сред приятели, в някаква друга обстановка, може би ще да срещне голям смях и никой нямаше да го удари. Но когато ти го казваш това пред публика, пред Уил Смит и пред, нали, на Оскарите, да, тази шега е лоша. В този конкретен момент. Но това означава, че шегата е лоша по принцип. Като джок, самата, да, по себе си. А шегата за евреи, тайминга. Шегата за евреи, шегата за жени, за блондинки, за каквото да било, те са смешни. За добро ли лошо, те са смешни тия неща. Просто не насякъде. Знай си публиката, знай си аудиторията. Да. Ти трябва наистина и не да кажеш, това е цензура. Тук те ми забраняват да кажам шеги за евреи, не знам си какво. Да. Не, пич, знай си публиката. Това е много важно. И ти се оплаквай чак когато си имаш публиката и нещо наистина те спира. Иначе нямаш причина да се оплакваш. В момента къде е света на комедията? В смисъл, тия хора от стендъпа, в кое поле са? В това на Крис Рок или разбират какво е направо? Да ти кажа честно, ако ги следиш, мисля, че има много полюсни... Първо всеки осъзнава, че това е пълен абсурд, пълна пръстотия. Ама и двете неща са абсурдни. Ами, ще ти кажа, че... Абсурдно е и той да го направи, както кажеш ти, bad timing. Да. Смисъл, можеш по всяко едно време. Ми, аз не знам кой е виновен тук. И ония реакцията му на Уил Смит също е лош тайминг. Лош тайминг, обаче пък, нали, търсим автентичност, нали, искаме истински хора. Е, има я. Ето това е. Да, има я. Ето това е the show, ето това е истината по някакъв начин. И след това, като се случи цялото нещо, дали цялото турне на Крис Рок не беше разпродадено за някакви минути? И не само. Дигнаха тройно цените. От $40 имаше по 400. И същите сега, места. Само да кажа, Уил Смит, след тази случка, 10 години му е забранено да ходи на Оскарите. Не, виж, той е за Оскар. Горкия. Той не е, значи смисъл, той ще пропусне тази тъпа церемония.
церемония Копелев, в която трябва да седиш 5 часа, той може да бъде номиниран, той може да печели, но няма право да ходи. Ева ти кефа, хем Оскар печеля, хем не трябва да хода. Всички печелят от тази ситуация. А и той, телевизиите и медиите печелят, и всички печелят от това нещо, защото ние го коментираме, го дъвчаме. Ние печелим в момента, ние създаваме контент от това нещо. Те направиха някаква... съкровище, такова, да. Съкровище да. Дадоха на това. Ти представяш си колко ще са гледани Оскарите след 10 години, когато са първите Оскари на Уил Смит. Аз съм сигурен. Да, човеч. Ето, това е седъп. Да. Радиш, ето, това е седъп. Да. Защото след 10 години Уил Смит вече няма да е такъв лошко, най-вероятно Джейда, и ще кажат, и те ще го обявят като Оскарите, на които ще участват Уил Смит. И Уил Смит ще бъде най-хубаво да отиде, примерно да отиде на сцената и да каже: Костало, да, не сме се виждали, бе. Да, е, нещо така, много спокойно. Да, и какво правихте, бе? И това са 10 години. Да. Би било яко да е пак водиш Крис Рок. Да. Или пък двамата, разбираш ли? Всичко е преценено. Според мен това е, да е много добър седъп, брат, за след 10 години, защото в момента Оскарите са му сърдити, но след 10 години ще продадат Оскарите като Оскарите, на които Уил Смит ще дойде. Абсолютно, абсолютно. До тогава кенсел културата и без това ще се е променила тотално и ще кенселват тези, които кенселват сега в момента. Ще има някаква кръговрат. Купа, ще се случи. Бати, удари ми един шамар. Сега ли? Да, бе, и после ти долу на гости. Ще го... А, чак. Не, бе, защото един път бях с едни метели от Няма Монтана. Няма ли да го правим? Okay. Не, чакай. Метели от Монтана? Абе, има брат, флешбек. Брат, това звучи като лошо, като начало на много лоша много история. Много лошо беше. Да. Ние бехме в една механа в Орландовци с тия метели от Монтана. Ей, той е един метел, един Тони. Се беше, а не, беше Симеон и му вика на Тони, на другия метел от Монтана, удари ми един шамар. Да. Аз за това се надигнах, викам, явно това е нещо от региона. Чакай сега се настроя заради това. Защото Тони се беше накъркал до такава степен и вика, удари ми един шамар. И то другия Тони метел му удари един шамар. Не защото он е други иска му удари шамар, ами за да мокне. Разбираш ли? Е така, няколко пъти се удрят. И аз наистина сега си помислих, явно добре, врат се, Монтана, хубаво. Влиза okay, в тренда. Чак сега ли? В момента. Не, аз съм за, ако си за. Само да не е много силно, братле, да не стане нещо от тим две деца. На батълите ще се разберем. Две деца. Вече на батълите ще се разберем. Аз няма да забравя. Ако сами удариш шамар и ние го резнем по правилния начин, да. И пуснем батъла, да-ха. Че ще има батъл. Оф. Аре, бе, пускай не, хамстера да тича, бе, батъл. Не обичам, не обичам. Да. Дай ще се ударим след батълър, се ударим, така ще е по-готино. Добре, съгласен съм. Да има биф и след. Ма който загуби удря на другия. Еми да, горе-долу. Добре, ще загуба. Такъв ще стигна до пънче и ще млъкна. Разбираш. Добре, да ти щом кажеш. Това хубаво ми го обясни за Оскари, защото това ми е много интересно, братле. Само да кажа, знаете ли какво? Някои разбрали, че на тези Оскари Джейсън Момоа се оригна. Гледайте шиваното клипче, защото Джейсън Момоа обявява номинациите, казва, нека да видим номинираните. Не се ебавам. Не се ебавам, гледайте и сте го пропуснали заради шивания удар на Уил Смит. Ако не беше Уил Смит, сега щехме да се ебаваме и да се оригваме поне 20 минути. Той се опитал човека да вземе вниманието, ама се едно тъпо оригва. И толкова добре го разбрах този човек. Знаеш ли колко е трудно всеки ден да водиш предаване, Копале? Постоянно да трябва да говориш с хора, да си поемаш въздух и да не се оригнеш нито един път пред госта ти. Знаеш колко пъти ми си идвало да се оригна? Аре, братле, аз ако съм ти гост, направи го спокойно. Не ще го изрежат после, бе, брат. Нали няма да бъде готино да се гледа това? Кой ли го зрежа, бе? А най-големия... най-големия ми страх е да не наплюя някой гост. От... Верно ли е? Ми... Защото нали прихваш от смях. Да, някой път. И много често, ето аз съм пушач, например, имам храчки като всеки пушач и мога да оставя на нещо и докато... А, каква смешка? Устатъка! Ти, верно, представя ли си някакви такива ситуации, които са копали си такъв, моля се само да не се случва, освен това сега. Аз съм виждал плюнки, които не достигат. И съм щастлив. Фейкнат. То там идва тази моя проекция за този страх, разбираш ли? Защото просто парабола прави и стига, нали, само до креслото, не до лицето. За малко. По този начин. Иначе, какво? Те гостите не са много гнусливи, ако трябва да бъдат честен. Много път се е случвало да ме попиват. Тебе? Аз като се притесна, се изпотявам и те започват да ме попиват. Но са мили гостите понякога. Имало ли гост, който си кажеш, прино днеска ми е гостов?
Ами... Не ми казвай човека, да, няма да кажа, има. Има, има естествено, да. Че има. Защото то просто няма как, когато си всеки Божи ден, всички възможни хора и гости, няма как да харесам всички. Това не искам да го знам какво е. Но пък си поставям едната цел и задача да вярвам във всеки един гост за това, че той е тук с някаква причина, в такъв, че той има фенове, почитатели. И аз ако се държа добре с него и го представя в най-добрата възможна светлина, неговите фенове ще харесат и мене. Тебе, да. А пък и тези, които... нали, не го познава този човек по принцип, ще, може би ще го харесат по някакъв начин, ще създадем добавена стойност на предаването, като място, в което такива хора могат да си завяват по добър начин. Точка, да, така, да. И гледам да... То, всичко е инвестиция. Концепцията на това инвестиция нещо, да. Е в някакви хора и във време, най-вече. Да се държим добре, да се отнасяме добре. Виж какво? Когато ти вече беше наясно след като един месец си го правил, че ще си водиш на Late Night, може би първия истински Late Night в България, какво гледаше в световен план? Кое ти беше насоката? Най-голям фен съм на Конан О'Брайан. За мен този е човек, който... Е брутален, брат. Той е най-добрия за мен. Да. Най-добрия. Той има страхотна история. Всеки, който иска да разбере за Late Night телевизията, по принцип, той има една много яка битка между нали, него, Джей Лено и Дейвид Летерман. Точно за най-гледаното време, нали, 11:30, там е Late Night Show, което в момента Джимми Фалън води сега. Той е било нали, на Дейвид Летерман. На Летерман, да. Имало е, нали, за много кратко време го водеше Дейвид Конан О'Брайан. Преди това, нали, много интересна история, как се преебават взаимно един друг, за да може нали, някой да бъде в прайм тайма. Е, там значението на думата прайм тайм е много важно. Много важно. И Late Night и всичко. Това е човека, който аз съм много впечатлен, той има много интересни лекции през студенти за това какво как му минал живота. Да. Има едно изречение, което на мене много ме удари и искам да мисля от тогава живея за него, деца. Вика. Той каза, питат го за равносметка някаква. И той каза нещо от типа, че просто мина времето да правя компромиси със себе си. Писна ми изведнъж да правя интервюта с хора, които не харесвам. Писна ми изведнъж да каня хора, да говоря неща, които не харесвам. И просто изведнъж си казах, край, ще правя каквото си искам и каквото аз смятам за добре. И от тогава нещата тръгнаха. И аз, откакто го каза той, значи вярвам, че хора като него, които са били мачкани, ако му знаеш историята, е бил мачкан и всичко останало, хора, които са могли да станат, да се изправят и да правят качеството. А той преживява страшен крах за това, че той от National Television America, най-доброто нещо, отива в една кабеларка. След това, нали, това за мнозина може да бъде страшен крах, но той всъщност в тази кабеларка TBS, той прави най-добрите си неща на практика. Добра кабеларка. И за Америка, естествено, но просто той е уникален човек. И много других, нали, писал, Дейвид Летерман за мен беше според също страхотен пример. Според мен от всеки си взел по някакъв, не похват, а по някакъв нещо от историята, от живота им по-скоро. Ами, бих искал да се доближа до тях по някакъв начин. Не мога да кажа, че искам стила на един или друг. Винаги първия Late Night. Ами не, защото България няма да го запомни по този начин. Защото Слави Трифонов беше така 20 години и то... Той също е Late Night. Със сигурност. Но друга форма на Late Night. Ами той е Late Night и ако трябва да сме честни, той не е първия Late Night. Разбира се, има Тодор Колев преди това. Да, Торков. Така че има достатъчно много хора, които са занимавали с това нещо. Аз се надявам да остана в историята достатъчно дълго. Да, много правилно казвам. Да, моя грешка. Ще да бъда запомнен. Надявам се да бъда запомнен. Има много хора, които са пробвали и не са успявали. Няма да ги запомнят с това нещо. С вечерни програми, с телевизионни шоу. Иван и Андрей правиха в нова Иван и Андрей, Азис... Азис GTV. TV2. TV2 беше на програма. Да, TV2 Азис, верно. Камелия да, правеше... Катето Евро правеше, BTV също имах още едно предаване събота вечер с BTV, което също не тръгна. Рачков имаше вечерно предаване, което не продължи. А той май още има. Няма ли го това? Няма го. Приключиха. Митко Павлов имаше предаване, което не продължи. Няколко. После и по БНТ. Много опити са се правили в България. Много опити са се правили. И аз единственото нещо, което мога да се надявам, е когато ако някога приключи това, което аз правя, да не се счита като опит. Браво, хубаво казано. Добре де, връщането в YouTube не е ли малко нечестно спрямо мене? Що? Бати, как да се борим аз парите на опитиви, ще правим YouTube. Правим под моя. Ами затова сега, освен да призовем абсолютно всички зрители на този подкаст да пишат имейли до BTV, да кажат върнете шоуто на 41 час, за да може тото...
тази вечер в шоуто. Велико! Това е рефлекс това, бат. Това е рефлекс. Ето тази вечер. Е, що сменихте толкова много момичета певици, бе? Е, колко става, момичета, копа? Бе? Две момичета. А пианисти сменихме трима, никой не каза за пианистите, между другото. Ще така един вид никой за пианистите. Не каза. Така е древен вид за пианистите. Един пианист тръгнал си, той е за село. Маклата се щупила. Маклата се щупила до друго село. Нали, навлизането до друго село. И той, обаче човека в него няма нищо сега. Няма казва, прави колата, няма телефон там, няма никакъв интернет, никакъв телефон, никакъв клетка. Абе, навалява снег, няма вече интернет, няма и телефон. И човека срамне, срамне, вика, ще спирам тук в това село, ще питам дали мога спъне къде. И чука там една врата, пита една баба, тя вика, не мога, чука на друга, не може, един старец, чука на друга, отваря една друга женица. И той казва, здравейте, нали, аз съм Киро, пианист съм. Между другото, не съм лош човек, пианист. Нали, и знам и ударен инструмент, има съм предимно. Пианист, а добър човек съм. Тя, вижте, аз съм вдовица. Сега, как да ви оставя, спите вкъщи? И той рекам, аз нещо некъде ще му оставите, примерно на некои матрак е така, некъде. Просто да мога спъл, да не вали сняг върху ме. И каза, аз сега тук по село баш матрак не имаме. Пружина, стара пружина, нали? Той рекал, добре, ще спъни на стара пружина. Тя рекал, ма я спа на тази стара пружина. Така че, вие добър човек ли сте? Той рекал, аз съм пианист, госпожо. Добър човек съм, кротък, скромен човек. Добре, айде легнете. Влезнал човека вътре, легнал на пружината, ще спи. Спал, заспал там, обаче тя се оправа. Отива, пръска се, нали, сещаш? Пръска се, оправа се, къпе се, лега до него, ма лега помощница отдолу гола. Лега до пианиста. Пианиста обаче е погледнал така, обърна се на другата страна, заспал. Сутринта става 5 ли, братко, примерно 10 петела. И той вика, е, бати, 10 петела. Излиза отвънка да види той. Отива в курника. Знаеш какво е курник? Курник, кокошките деца. Отива и гледа една кокошка, 10 петела. И вика на вдовицата. Ама, това е курник? Така, да. Защо в нея има една кокошка и 10 петела? Трябва да има 10 кокошки и един петел. И тя река, а, той от тех само един е ебач, другите са пианисти. Това не го знаех. Значи толкова рядко се слуша да не знам вицеве между другото и през цялото време си викам, сега краше, го знам със сигурност. Кое е деливери? Къде ти имам? Обаче да, ето. Какъв е пънче? Едно се рамо, като чува вицеве, дете не знам. Пънче, дете това е. Другите са ми като пианисти. Та колко пианисти ти сменили? Няма никакво значение. Тия пианисти няма един ебач. Да. Защото вашия бенд е точно като този курник. Да. Една кокошка и те са пианиста. Колко са? Първото беше Цвети. Еми Цвети беше да. Първото момиче, след това се спрея. След това прея. И сега смятам, че... Ох, прея е много смешна, брат. Брат, тази жена е право не знам. Еми, се отсмях с нея. Аз направо не знам. Много е яко. Не, сега, за момента с нея шоуто, между другото, изглежда с такъв глас, между другото, толкова да. Типичен, толкова... Да. Наистина нейният глас е великолепен. Такова нещо аз не съм срещал в България, особено ние имаме страшен късмет, че може да слушаме такива неща на български език. И много се радвам, че тя е там. И тя дава един вайб женски, точно това, което със сигурност липса в предаването. Аз съм го казал, това е в сценарния екип, макар да има жени. Аз искам да има... искам да има жена-жена. Ама жена такава с пауър, развидиш? Да. Точно както е тя и тя го придава това нещо и аз съм много щастлив от формата, който много е в момента. Много често, брат, тениса между тебе и нея по време на правенето е жесток. Значи то фортплей просто е... Ние сме си... убийствен, няма как, брат. Когато, ако прекараш нали, време с някой извън шоуто, защото ние сме си излизали, пикали сме си, забавлявали сме си и така нататък, тогава се разбират нещата как. И тя като види в шоуто някакви неща, знае аз какво си мисля по същия начин обратното. Със всеки един човек е така, нали? Ние с Виктор Бървани само се поглеждаме понякога и знаем, нали, кога да се започне туш или така нататък. Да. Всеки един човек е много сладко. Точно сега е сладката работа, когато се познаваме вече. Когато знаем всеки на къде ще мръдне, наляво, надясно ще стане и така. Сега като те слушам, братле, след толкова години, как си хубаво си пораснал. И много ми се иска... Ти срещал ли си се някой... Съжалявам, когато ми бяха тук гости и хора от екипа на Слави и сме говорили за предаването и сега в момента не мога да си спомня нищо, какво са казали, брат. Обаче, ти срещал ли си с някой от техния екип? Засичал ли си? Наживо не. С Ивайло Войчев, с Сил Сиромахов, с...
Не, не съм имал жива среща с тях. Ема те са там. Никога. Ами знам, не знам как не сме се виждали, защото на те наистина офисите. Офисите на 7-8. И ние влизаме да. Оттам, човече, наистина нямам представа. Или аз отивам много рано, или те отиват много късно, нямам представа как стават нещата. Ма не сме се засичали. Аз знам, че са минавали оттам. Искам да се видите копле. Искам да видят колко си готин. Аз искам, не знам, ме ми чудно те как ще ме погледнат, защото според мен всички тия неща са казали за мене. По-скоро ще гледат в земята, отколкото да ме гледат в очите. Не знам дали ще имат смелост да ме гледат интересно. В очите. Това ми е много интересно. Особено от някои хора. Нямам представа. Това ми е много интересно. Нямам представа. Аз няма да имам проблеми, защото за мен това не е нали, някаква заплаха или някакъв срам или по някакъв начин. Да. Аз съм... Какво става? Така ще съм... Какво става? Съви ме на батъл. Да. И те ще ги пръсна на батъл. Представяш ли Тошко Йорданов и аз на раб батъл, човече? Тошко вече има съвсем друг свят, братле. Тошко е в... Тошко е Сицо Хазарта. Е, там се правят батълите. Тошко Ицо Хазарта човек. Батъл. Човек, ебати живот. Трябва... Не знам, много ми се иска да някой да ти гостува от тях. Еми, не мисля, че живееме в това време. Защото аз изпълням... А, ти го каза, бе. За Конан и за тия и за Джими. И сега гледам Джимитата, бяха за събрани. Приемственост има огромно да, нещо, Джими което Кемел... в българските телевизии не съществува. Няма приемственост. Не може няма... ли да има едно... Не може да има една такава сбирка. Една, не знам защо не се получава. Слави си правите тъшак с... Не знам. Ами не, човече ти погледни как се развиват нещата. В смисъл как всеки се бори за своята порция, която е получил и не си я пуска. И много вярва в себе си, в нея. И всичко ново се заклеймява. От кого? Еми от статуквото. Добре, аз питам така. Ако такова... хипотетичен свят. Ако този хипотетичен свят дойде на твоята врата и решението е от тебе, какво ще кажеш? Слави се обажда там, обажда се някой от екипа и казва: Додо, ела да заснемеме един между тебе и Слави. О, задължително. Решението няма, е твое. Да, нямам. Аз много искам това да се случи. Това би било супер. Аз се толкова... Мисля, ти си представи колко ще е хубаво за телевизията въобще в България. Ще бъде мега гледано. Да се случи, защото то имаше няколко такива момента, в които нали, имаше събирания тип... Значи те на първия епизод, за да застанат срещу BTV, нали, когато ние излъчахме първото шоу, направиха... Слави и с Маградич се прегърнаха в ефир заедно с Любо Нейков и там и Краси Радков. Има беше тогава? Точно на първия епизод. Не, бе, това беше на първия на Рачков. На нашия първи. Не, на нашия първи епизод. Верно. На нашия първи епизод тогава Халваджан отиде, мисля, показа се по скайп. Тогава кой беше един от актьорите Рачков. На. Рачков, да, Рачков отиде с Краси и си говориха двамата, и това беше велик телевизионен момент за зрителите. Да. И това нещо не беше. Фамилите, това не беше правено никога. Мисля, те така бяха уж връждуващи, те се караха, той имаше бифове. Съдаха се. Имаше страшни бифове между двете компании. И в този конкретен момент, точно в деня, в който ние стартираме предаването, те се събраха и си казаха колко много се харесват. Много красноречиво е това. За някакви неща. И как се появяват нови врагове, без те да бъдат същинска заплаха по някакъв начин. Хората имат представа за това как трябва да се върши работата и колко са важни те в нея. За мен винаги е било важно просто да си върша работата, без да преча на някой друг по някакъв начин, ако е възможно, да съм доволен от тази работа, която върша и да не се, ако се сравна с някой друг, това означава, че аз признавам едно ниво. Независимо дали е то по-голямо от мене или по-надолу. Но аз сравна ли се с някого, това означава, че аз оттам нататък няма как да кача нагоре. А това е най-голямата грешка, която човек може да направи. Да спре. Да. Някъде. По някакъв начин. Добре, това ми беше интересно. Исках да знам дали... С удоволствие бих си говорил нещо... с Слави Трифонов на интервю. С огромно удоволствие бих го поканил, ако ще той да ме интервюира... Слави е труден. Така ми се струва. Аз не знам. Аз нямам с него... Аз не мисля, че... Защото той е труден за хората, които не знаят как да излязат от трудна ситуация. А ако примерно някой седи ти се дръвчи и ти се прави на труден, ти просто му кажеш, абе, какво ми се правиш на труден? Да. Мисля, аз вземи се стегни, а другите ще ги е страх да го кажат това нещо и ще продължат по сценарии, по не знам си какво и да си да завършат правенето. Не, аз не искам така да бъде. Ако някой се прави на отворен, просто що се правиш на отворен? Няма малко по-изи. Тук сме да си вършим работа. Това е готино. Така че е. Трябва да го видя. Да знам. Това трябва да го видя. Не знам дали ако, мога да отправя твоите продуценти официална покана. Да заповяда господин Станислав Трифонов в студиото. С удоволствие. Цялото предаване ще бъде негово, с удоволствие. И естествено, че това би било само единствено за рейтинг, но и за телевизионната история въобще. Не знам дали бих отишъл аз в 7-8.
Осветлението не е много хубаво. Няма. Добре, а какво правиме? А какво правиме, ако на водещия му се пика? Значи в момента на масата има двама. Има двама водещи. Само това ще ти кажа. Госта... И на двамата им се шото, пика. Шото... И така. Ще го закривам и находяме да пикаме. Защото преди малко ти ходи, да. Можеш, разбираш ли? Да. Обаче, какво правим, ако в твоето предаване сега, се допика на тема? Сега ще играем шпаги, това ли да разбирам аз? Да, си ударим по иншалмар. Добре, окей. Няма какво да се мотаем повече. Ей, много ти благодаря, че ми беше горе. Аз ти благодаря. Кама, здраве, трябва да го допиеме това. Супер. И ти здраве. Имаш, и аз имам толкова. На моя син, така му казваме. Той така реши да му казваме Додо, т.е. Доминик. И ти е жив и здрав. И когато ти ми звън онзи ден, ми каза, Додо е. Да. Аз си викам, копале този живот, за нищо го няма. Аз реших, че имам, аз викам, аз пак спъбрат, пак събуди се, различни, много са ми реални сънищата, викам. Край, обадиха се от бъдещето, викам, и бех на ръба, ти кака, кажи тати. Дами и господа, на гости ми беше Николао Ситиридис! Извинявай! О, айде, аз ще пикам първи. Айде, давай.